Адам Хо, Баракуда, тайният агент Куилър се превръща в ходеща мишена, още щом влиза в Майами. Някой е насъскал срещу него местната мафия, за да го разкара от града. Операция Баракуда е на път да свърши, още преди да е започнала. Шефовете му решават да го изтеглят, но Куилър вече е хванал дявола за опашката и много му се иска да я подръпне. Трябва само да си предплати ковчега и да се опита да разбере кой забърква мафията в шпионски игри и дали единствено наркотиците са на дъното. Едно. Мълчание. После започнаха да подхвана Фишер. Ние чакахме. Беше седнал като ученик, с прибрани крака и наведена глава. Трябваше да каже не, зает съм или нещо подобно. Не е по моята специалност. Беше много тихо. Тилсън не ме подлеждаме, докато чакахме, зяпаше в тавана, превит на стола си с палци, закачени като куки на джобовете му. Не искаше да. За какъв дявол трябва да ви разказвам? Беше изречено с приглушен вик и ние бързо извърнахме глави и погледнахме към Фишер. Аз казах. Не си длъжен. Ние не. Искате да изцедите всичко от мен. Беше почти през сълзи, с задавен глас, кокълчетата на пръстите му бяха побелели, а по брадичката му имаше слюнка. Господи, на колко ли беше? 22, 23? Искате да си припомня отново цялата гадост заради вас? Не, не е така, казах и се приближих към него, като клекнах, за да бъда по-ниско и да го плаша по-малко, да се концентрира върху мен и да забрави, че Тилсън е тук и сме двама срещу един. Искаме само да знаем как се чувствуваш сега, след като всичко свърши и си се върнал здрав и читав. Просто какво мислиш за бъдещето, това е всичко. Проблемът бе, че той искаше да знае какво мислим ние и не разбираше, че това изобщо няма връзка с въпроса. А въпросът е следният, какво остава от човек на неговата възраст, ако го изпратиш в Бейрут с първата му задача и там го вкарат в лагер? Пускат му 120 волта през тестисите и го държат буден в продължение на 6 дни, докато проговори. После той намира дупка в телената ограда, качва се на американски военен камион и се завръща в Лондон. Има ли нещо годно за по-нататъчна употреба? Не се притесняваме. Подхвана Тилсън, но аз го прекъснах. Не си могъл да им кажеш нищо важно и това е. Казах им всичко. Знам, но нямаше нищо значимо и не се тревожим. Не му казах, че неопитен агент-детектив не се изпраща на мисия с багаж в главата, до който си струва да се докопаш. Трябва да спасим каквото е останало от гордостта му. Сега беше седнал върху дланите си и се люлееше отгоре им, сякаш току-що са го пернали с линия по кокълчетата. Ах, тези ученически години, тези проклети ученически години, остават ти за цял живот. Очите му обаче вече не бяха здраво затворени и ме гледаше с търпението на хванато в капан животно, очакващо да види какво ще направя, ще го убие ли, или ще го пусна да си върви. Всичко, прошепна. Повечето го правим, казах аз. Тилсън се размърда на стола, като го накара да изскърца, и аз реших, че ще трябва по някакъв начин да го принудя да мълчи, ако има намерение отново да заговори. Беше ме хванал на излизане от служебното кафене преди около половин час. Фишер се бил върнал от Бейрут току-що и не бил добре, ще имам ли нещо против да помогна и така нататък. Тилсън го бяха преместили в отдела по отчетите и според мен си разбираше от работата, но не беше съвсем наясно как трябва да постъпи с един рухнал психически ученик. И аз не бях, но предполагах, че му е нужен някой, който е минавал по същия път на времето, а след като Тилсън ме ангажира с тази работа, предпочитах да я свърша сам. Това не е вярно, каза Фишер отново шепнешком. Правил съм го аз. Не е абсолютно вярно, но ще му помогне. Ти? Той те мисли за Господ, ми каза Тилсън по пътя насам. Новите младоци трябва да имат своите митични герои и ние никога не им разказваме за окапалите круши, защото им е нужна вяра, без която изобщо няма да тръгнат за там. В този занаят, казах аз, не очакват от нас да бъдем свръхчовеци. От нас искат да се опитаме да издържим, а ти издържа цяла седмица и на всичко отгоре успя сам да избягаш и да се върнеш тук. Считаме, че това е. Знаеш ли какво ми правиха? Да, но това е. Не дай да се тревожиш, чух да казва Тилсън и се изправих на крака, понеже Фишер се надигаше от стола, който отхвръкна назад и се удари в пода. Стоеше с заровено в шепи лице и трепереше силно, а много от онова, което казваше, се губеше в хлипове. Казаха ми. Никога няма да видя. Отново майка си. Светлина в очите ми.
После те. Жици по цялото ми тяло. Непрекъснато крещях. Спирах, но те продължаваха отново и отново. Спринцовка с нещо в нея. Заразяват ме с спин. Нещо, знаеш ли какво? Можеше да ме изядат. Звучеше познато. Изпитваш това чувство след време, когато няма какво повече да ти направят, вече не приличат на хора, превръщат се в твари с огромни челюсти и навлизаш в последната фаза, в която изгубваш собственото си аз и очакваш да те погълнат. Най-лошият страх, беше ми казал инструкторът в Норфък, е да не би да те кастрират. Трябваше да изпълня 5 мисии, докато разбера, че не е бил прав, най-лошият страх е да не бъдеш унищожен, изяден, погълнат. Фишер още хлипаше, люлееше се на краката си, зарови лице в тънките бели длани, с разчорлена коса, разкопчани ръкави, а тесните му рамене бяха превити на достаналата част от тялото, сякаш го закриляха. Някой почука на вратата, надникна вътре и пак излезе, като се постара да не вдига шум. Отново погледнах Тилсън, седеше омалушен, с скръстени ръце. Струва ми се, че беше разбрал, ще трябва да оставим Фишер да премисли всичко отново, понеже още не можеше да осъзнае какво са му сторили там, как са го обезличавали ден подир ден, докато накрая се почувствува като обикновено парче храна. Ако успее постепенно да преодолее това, да го сподели с други хора, ще се спаси от кошмара, който може да го подтикне да грабне ножа или да отвори решително някой прозорец. В никакъв случай не бива да го оставят да спи сам в стаята в продължение на месеци, може би. Така бяхме изгубили Клейпул и Фрум. Какво мислиш? Тилсън беше до мен, разтревожен. Нужно му е време. Нормално ли е това, което прави? Не може да постъпи по друг начин. Трябва да превъзмогне ефекта от онова, което са му сторили. Имам предвид. Не знаеше как да се изрази. Не можеш да го изхвърлиш, казах аз. Няма да зависи от мен. Стоеше зад мен. Усещах го. На тила си. Натискаше спусъка. Фишер трепереше и се олюляваше, сякаш не ни забелязваше, но в действителност не беше така. Много добре знаеше, че сме тук. Бяхме му нужни, за да оцелее. Изслушвахме изповедта му, признанието и защитната реч, апел за снисхождението на съда и всичко се изливаше колкото може по-бързо, защото, ако остане заключено още известно време в него, ще го убие. Няма да получиш нищо полезно от него, докато не събере сили да се погледне отново, казах на Тилсън. Възможно е да продължи с седмици. Преди да го заловят, изпрати доста нещо, материал, който може да се използва. Струва ми се, изрече той, наблюдавайки Фишер, че трябва да имаме нещо като участък в психиатър за хора като него. Казвал съм го на Лоуман в моменти, когато не съм се чувствал добре. Политиката им е да ги изпращат на мисия отново, ако още могат да държат, а ако се огънат, изхвърлят ги на улицата. Доста свестни хора изгубиха по този начин. И все пак ще го направят, каза Тилсън, без да ме гледа. Усещах как ядът ми се усилва. Какво казаха? Да го изчакам до края на деня и ако не се подобри, да го отпиша. Глупости. Кой каза това? Господин Краудър. Бързо. Казах аз и оставих Тилсън да действа, понеже беше по-близо до момчето. Хвана го по средата на пътя към прозореца, а Фишер така побесня, че Тилсън не можеше да го удържи и аз се втурнах да помогна, като се наложи да притисна срединните нерви на мишниците му и ги блокирах достатъчно, за да не може да използва ръцете си. После му казах. Слушай, до вечера ще те взема у дома и ще се натряскаме до безумие. В колко часа? 11. За какво ме търси? Не знам. Оставих слушалката и отидох до кафенето и там, до машината за чай, заварих тюкс да си бърбори звонящата на скапан парфюм Дейзи. Краудър те търсеше, подхвана той. Знам. Как е момчето? В сградата нямаше вътрешна разговорна уредба, но клюките се разпространяваха като по-бързо горящ фитил. Много добре, отвърнах. Изобщо не беше много добре, ако се съди по фактите, обаче исках да разпространя тази версия из цялото бюро. Да, Фишер се чувстваше по-добре, но се е родил с тънка кожа и ако днес отново го подхванат с бейрутската история, ще му пуснат кръв, без да използват ноктите си.
Към полунощ вече го бях натряскал с водка и в малките часове в Кийклъб почти изплува на повърхността, като за минута-две нямаше никакви спомени за Бейрут, без да използва волята си да ги потиска. Най-сетне напрежението беше изчезнало и онова, което му бяха правили там, бе останало зад гърба му. От тук нататък животът му щеше да започне от начало. После отцапа килима Фиенсен и каза, че ужасно съжалява, а аз за малко да се разплача, понеже беше дяволски млад за тази игра и все пак много добър, като съдя по материалите, които бе изпратил в отдел сигнали от района си, бях помолил Тилсън да им хвърля едно око тази сутрин. Още се намираше в моя апартамент, помолих по телефона Хари да намине и да се грижи за него. Казах му да не се обажда в службата дори ако някой от бюрото го открие. Това беше заповед и аз поемах отговорността. Тилсън знаеше къде и би могъл да се изпусне. Пак ти напомням за господин Краудър, рече Тюкс. Млъкни, за Бога. Не бях забравил напълно, че когато Краудър поръча на някого да повика даден таен агент, най-вероятно е дошъл ред на някоя мисия и че малко след 11 часа тази сутрин бездействието ми ще бъде прекратено и ще ми възложат работа. Ще уточним формалностите, ще ме инструктират и ще бъда изпратен Бог знае къде, а тази перспектива ме изнервяше. Искаш ли една чашка, душа? Да. Зачервени, протрити ръце, опрени на голямата машина за чай, на пудрени бръчки, какво ли щяхме да правим без нашата Дейзи, крехкия творец на универсалното успокоително? Как е ретритът? От дни насам се лееше непрекъснат октомврийски дъжд. Мъчи ме от време на време. Все пак, какво става с онзи нещастен младеж? Вече е много добре. Повтарях го непрекъснато пред хората. Кафето беше единственото място, където можехме да говорим, без да си затулваме устата, а Дейзи е информационен център, надминат единствено от самия отдел сигнали. Тук нямаше никой, с когото да ми се приказва, и вече се бях надишал с калпавия и одеколон, а още бе само 10:45. Затова отидох и отворих с ритник вратата на Холмс. Е, не точно, но малко рязко натиснах дръжката и той го забеляза. Какво ще правят с Фишер? Попитах. Успокой се, приятелю. Сядай. Не можеш да накараш Холмс да бърза. Винаги е спокоен, затова и дойдох при него. Той също работи в сигнали и Краудър му е началник, та би могъл да чуе нещо по-определено. Разполагам само с няколко минути, казах аз. Да, дошъл си да се срещнеш с господинка. Нали? Нетрепващи очи ме наблюдаваха изпод гъсти вежди. Беше усетил гнева ми още с влизането. Не мога да ти кажа нищо за Фишер, съжалявам. Налагаше се да се контролирам, а това не беше добър признак. Търсиха ли го? Да. Искаш ли малко чай? Краудър ли го е търсил? Не лично. Разни хора надничаха, уж да питат дали не знам къде е. Знаеш ли? Тилсън каза, че си взел приятелчето под крилото си. Очите му бяха сериозни, загрижени. Може да се окаже, че е опасно. Ще го провалят, казах аз, не конкретно на Холмс, просто разсъждавах на глас. Не ми беше ясно защо допусках тази история с Фишер да ме измъчва, не бях сигурен дали просто не я използвам за център на други мои ядове, на други страхове. Не знаех дали се страхувам за него или за себе си. Вече плувах в забравата, която ни обгръща между мисиите и носи самота, несигурност. Накрая се улавяш, че се взираш в календара, в часовника, убиваш времето по пътя към старта. Не знам, каза Холмс, дали господинка. Има нещо за теб. Не съм питал. Мислех, че може да попиташ. Разбира се, че щях, и той го знаеше. Гледаше ме сериозно иззад малкото, подредено бюро, тревожеше се за мен. На стената имаше портрет на измамно привлекателно момиче в сребриста рамка, други картини, няколко красиви рапки от Шайе, няколко скици, творба на Хенри Мур, китайски акварел. Дали ще ги видя отново? По-добре ще е, продължи след малко Холмс, да не се караш с господинка. Днес е малко ядосен. Гласът му звучеше отдалече, усещах, че съм навлязъл в първоначалния стадий на нервната криза и че трябва да се овладея. Бяха изминали. Изминаха почти 2 месеца, каза Холмс. Това е доста време. Забелязва ли се вече? Той направи успокоително движение с ръка. За повечето хора, не. Обаче, наведе се над бюрото, а тонът му беше тих и настоятелен, аз бих внимавал много с господин Краудър. Ако има мисия за теб и ти си в подобно.
Избягна думата състояние, настроение, може да я изгубиш. Или да я откажа. Можем да го направим. Влиза в договора, понеже не се наемаме с нещо, което след време може да ни вкара в опасна зона и шансовете ни за измъкване оттам да не си струват пресмятането. С други думи, не могат да ни принудят да се подпишем, че се отказваме от живота си. Не мисля, че ще му откажеш, каза Холмс. На теб не би предложил нещо безинтересно. Слушах наполовина него, наполовина гласовете, които шепнеха настойчиво в дълбините на душата ми, пискливите, виещи гласове на страха, тревогата, параноята. Не беше нищо ново, от последната ми задача насам все очаквам сблъсък с новата, но не ми ставаше по-добре. Холмс чакаше да каже нещо, седеше търпеливо зад бюрото, кръстосал дългите си пръсти, очите му гледаха внимателно. Ще го видя ли пак, ще дойда ли в тази стая отново? Накратко, това ставаше в мен, предчувствах, че виждам и правя всичко за последен път. Нервно напрежение преди мисията, достатъчно силно, за да ти призлее. Не мога да разбера как те понасям, казах аз. И теб, и проклетата ти интуиция. Той изведнъж обели зъби в усмивка, с наклонена на една страна глава. Сам си решил дали да влезеш или не. Предпочел си по-малкото зло. Или имам прекалено високо мнение за себе си? Тогава часовникът с никелираната рамка на стената показа точно 11, аз станах и потропах с пръсти по бюрото, за да го докосна, чрез него да установя контакт с Холмс, в случай че за последен път. Само Господ знае как си се докопал до такова момиче, казах му аз, като имах предвид това на снимката. Запътих се към вратата и докато се обръщах на излизане, го видях да седи с много сериозен вид. Питай някоя циганка, каза той. Ясно ли ти е какво искаш? Не е кой знае колко. Но това дори не те засяга. Засяга ме всичко, което става тук. Това не ти дава право да се намесваш. Дава ми право да бъда изслушан. Не и сега. По-късно ти. Не може да се отлага, знаете това. Питай някоя циганка. Аз знам дали може да се отлага. Само искам да ми кажете какво ще правите с него. Не е твоя грижа. Той се дръпна назад и светло-зеленият абажур на лампата върху бюрото хвърли сянката му на стената. Пердетата скриваха дъжда навън, като нощ преди обяд, типично за кролдър, слаб, с остри рамене, приличаше на крадец, работещ в тъмното. Черната му коса бе сресена плътно към главата, сякаш притисната от качулка, черните дълбоки очи потънали в сянка, носът стърчеше рязко като изрязан с един замах на скулптура, сякаш надушва мърша. Може да е мъничко, да, мъничко, преувеличено, но създава, вярвам, впечатлението, че той просто е човек, който не се поддава на човешките чувства и по тази причина, изключителен по общо признание в работата си, която се състои в това да върне, ако е възможно, агентите си на сигурно място и да ги изхвърли, ако не пасват на собствените му педантични стандарти, без да се замисли за втора възможност. Бих внимавал много с Кроудър. Малко прекалено късно е за това. Беше ми предложил стол, когато влязох. Как са ми прочие любезности. Не му липсват обноски, но реших да приключа с въпроса за Фишер, преди да ме е уведомил защо иска да ме види. Казах му, че се тревожа, и го помолих за разрешение да се грижа ден-два за този новобранец, който, както вероятно сте забелязали, изобщо не е добре. Вижте, не искам да му се правят подаяния. Свършил е добра работа. И се разложи още с връщането си. Казвам ти, тук не е убежище за чираци с опарени ръце. Не е опарване, това е закъснял шок. Преживял съм го лично. Аз също. Облегна се назад и се обърна с наведена глава към мен. Засенчваше очи с изкуствената си ръка, която отразяваше светлината. Значи можете да разберете. Само че аз не се разкиснах още с връщането си у дома. Изправи се и заби в мен лъскави черни очи с зелени отблясъци от лампата. Вижте, унищожили са му самочувствието, но постепенно ще го възстанови. Истинският. Моля ти се. Истинският проблем е чувството за вина, понеже не е издържал и е проговорил. Няма да понесе живота си, ако не получи възможност да се реабилитира. Изпратете го в Норфолк за няколко седмици, прекарайте го през курса за оцеляване, после още веднъж, кажете им да го удерят жив. Той страда, че не е наказан, и докато не си го получи, самочувствието му няма да се подобри.
Ако не го направите вие, той ще го стори по свой начин, вече опита номера с прозореца и пак ще го опита, но ако... Това е само съжаление. Това е само отвращение, обаче, ако му дадете възможност, той ще стане първокласен агент-детектив, а, бога ми, няма много такива. Не е все едно да. Погледнах в часовника си и аз се обърнах, запътих се към вратата и я отворих. Куилър. Погледнах назад към него. Познаваш Проктър, нали? Тон за обикновен разговор. Чардаш. Да. Работил е с мен няколко пъти. Значи го познаваш доста добре. Мисля, че не очакваше отговор. Ако изпълниш няколко сериозни операции, естествено, че ще познаваш добре сътрудника си. Някакви хора минаваха по коридора и женски глас изрече, струва ми се, че има някой при него, а Кроудър каза. Ще ми направиш услуга, ако затвориш вратата и седнеш, стига да имаш малко време. Исусе Христе! Беше на върха на гнева си, но се чуха само тези думи. Трябва да му се отдаде заслуженото, знае да се владее. В действителност казваше, че ако не се върна и не седна в следващите 5 секунди, ще вдигне втория телефон отляво и ще ме издуха за 6 месеца от оперативна работа, оставяйки ме да гния. Но не за това затворих вратата. Реших, че не сме свършили с историята на Фишер. Благодаря. През последните 18 месеца действа като информатор в Флорида. Не знаех. Мислех, че са го отписали, понеже след Чардаш му бе останал един 9 мм куршум зад сърцето, до който лекарите не можаха да се доберат, беше прострелян странично на летище Ферихеги в Будапеща при излитане с един партенавия Виктор заедно с половината от свръхсекретните папки на Министерството на отбраната и една от младите им секретарки на борда. Много добър специалист е, каза Кроудър и вдигна слушалката на един телефон, който бе започнал да звъни. Не по-късно от 18.00 часа и да не бъдат въоръжени, това е много важно. Затвори телефона. Изпращаше ни превъзходни материали по рутинните канали без прекъсване с изключение на времето, когато бе в отпуск, а тогава го заместваше Хейес. Обаче в последно време сигналите му, искам да кажа на Проктър, взеха да стават малко странни. На всичкото отгоре започна да изпраща материали по дипломатическата поща. Това е забранено, ако не го налагат изключителни обстоятелства. Не казах нищо. Реших да не го привиквам за разследване, понеже съм сигурен, че е твърде късно за това. Получи се известно закъснение, преди да ме информират. Долу, на улицата, изрева автобус, сякаш се срина скала. Може би ще е разумно да оставим Проктър да продължава както досега и да изпратим някого да огледа нещата на място, без да го стряска. Мисля да помоля теб, защото познаваш човека много добре, а в момента не мога да ти предложа друго, освен ако операцията на Кринсли в Дакар не се разблокира, което не ми се вярва. Как е той? Освен това, каза Кроудър, Африка не е районът, който предпочиташ, нали? Време е белите да си отидат оттам и да я оставят на туземците. Тази земя е тяхна. Отново иззвъня телефон и той го вдигна, не беше червеният. Прехвърляйте разговорите на Костейн. Стори ми се странно, като се има предвид, че работата с Проктър не изглеждаше ужасно спешна. Имаше и още нещо, не трябваше да си мисля, че ще поискат от началника на сигнали да изпрати агент-детектив от висшия ешелон в Съединените щати само да провери някакъв информатор с разхлопена дъска. Обаче не му обърнах много внимание, понеже още се отърсвах от гнева за Фишер и адреналинът обливаше целия ми организъм, оставяйки кисел вкус в устата. Бил ли си някога в Майами? Отговорих, че не съм бил. Не е лошо по това време на годината. Много е рисковано. В какъв смисъл? Искам да кажа, че докато съм там и се грижа за Проктър, на монитора при вас може да светне някоя мисия и да я дадете на друг, а аз искам мисия. Разбирам те. Погледна надолу и каза внимателно, обикновено не си толкова докачлив. Мина покрай ушите ми. Мой ред е за следващата и трябва да бъда тук. Нищо не можеше да ми каже, всеизвестно бе, че ако оставиш някой от агентите да бездейства прекалено дълго, ще обели тапетите с ногти. Може би ще има време да те извикаме от Майами, каза Кроудър и вдигна очи. Ако се заемеш с това, ще го приема като лична услуга. Ще ми бъде много приятно да услужа. Не вярвам на любезности от страна на вампир. Изражението му не се промени. Може би трябва да ти кажа, че господин Шепли ме помоли да изпратя някого.
Блъв. Шепли седи зад голямото бюро, цар на царете, господар на господарите. Не би оставил началника на сигнали да си играе с такава дреболия при положение, че има 5 действуващи мисии на мониторите. Предполагам, на него също му беше ясно, че му разправям врели не кипели. Разбира се, че не исках да бъда чак в щатите, когато в Лондон дойде ред на нова мисия, понеже не ми се вярваше да ме извикат, но бих могъл да поискам официални гаранции и да очаквам, че ще ги получа. Обаче няма да ги поискам, защото, след като не пожела да ми отдели и минута от времето си за проблема на Фишер, изпитвах страхотно злорадо удоволствие да му отказвам упорито. Съжалявам, казах, не желая да напускам Лондон. Създаваш ми затруднения, Куилър. Засенчените от ръката очи се взираха в лицето ми през зеленикавата светлина на лампата. Много ми е неприятно. Любезна форма на ругътня. Разбира се, бих могъл да настоя да се съгласиш. Под настоя разбира и заповядам, но както казах, не му липсват обноски. Естествено. Но бих предпочел да те убедя. Тъмната му глава потъна между раменете, виждах настръхналата перушина. Няма начин, отговорих. Той издърпа едно чекмедже и подхвърли някакви книжа върху бюрото, формуляри, струва ми се. После се пресегна за писалка. Тогава да го оформим официално, независимо от неколкократното ми настояване отказваш да приемеш задачата. Да. Ами ако задържа Фишер и го изпратя в Норфолк? Ще отида в Майами. Да разчитам ли на думата ти? Да. Отбих се при Холмс, преди да напусна сградата. Ще остави Фишер на работа, казах аз. Той отвърна след малко. Известно ми е, сподели го с мен тази сутрин. Съжалявам, че не можех да ти кажа нищо, не знам защо, но ми нареди да пазя абсолютно мълчание. 2. Монг. Джин. Само малко тоник. Звънко трошене на стъкло. Добре ли летя? Малко друсаше, докато кацахме. Не се изненадвам. Той ми подаде тоника. Все още се извиват вихрушки наоколо. Провиснало сако и панталон от вълна на лама, напукани велурени обувки, износени до блясък от страни, около 50 годишен, предполагам, тънка сребриста коса по оредяващия скалп, казва се Монг. Загубих лодката си. Жалко. Бях забелязал буклук из залива, докато се снижавахме за кацане, 2 или 3 яхти се клатушкаха, преобърнати в тъмното море. Командирът на самолета ни бе казал, че ураганът Мария вече наближава крайбрежието на Флорида и е доста далеч от пътя ни, но бе направил сума порази, оставяйки по предварителна преценка 50 жертви. Добро време си избрал, каза Монг с леко подкупваща усмивка. На здраве! Посипа се още стъкло, едър бахамец се бе покачил на една стълба и почистваше натрошените прозорци. По ръката му се стичаше струйка кръв, която, изглежда, не му правеше впечатление. Наистина ли я считаш за отписана? Какво? Лодката. О, със сигурност. Вероятно ще извадят част от ценната дървения и метално обзавеждане. Красивата поли. Кратка насърчителна усмивка. Е, какво, нека плава във вечните спокойни морета. Хайде да седнеме и там. Намирахме се в нещо като оранжерия с бар от бамбук, а останалата част от помещението бяха запълнили седри палми, хибискус и райски птици. По част от пода, там, където цветните плочки се бяха окълцали от дългогодишна употреба и имаше образувани дупки, още стоеше вода. Люлеещите се плетени столове изскърцаха под нас и Монг закрепи питието си върху един от тях. Беше ме посрещнал на летището и ме докара тук с някакъв очукан Остин без климатична инсталация, каквато нямаше и в това заведение. Колко време мислиш, че ще останеш тук? Няколко дни. Предполагам, че ще се срещнеш с Проктър. Да. Не бях официално инструктиран в Лондон, но Кроудър бе казал, че Монг е персона грата звезда и ще ми окаже помощ, ако е необходимо. Звезда желана личност, лад. В случая, легално пребиваващ. Б.П.Р. Значи ще стоиш повече от няколко дни. Той се върна в Флорида. Изтърва го за малко, излетя с последния самолет, преди да затворят движението заради урагана. Къде живее постоянно, тук или? В Майами, но често идва насам. Малко хора го правят. Джъд беше тук миналата седмица, има вила. Интересува ли си се от Джъд? Не, ако става въпрос за сенатора. Не се притеснявай, каза той и извади смачкан пакет пури от сакото.
Ти не се интересуваш от политика, доколкото знам. Проктър се интересува, поне в момента, и това е главният проблем. Драсна клечка кибрид. Можеш да го считаш за междинен инструктаж, разбираш ли, малко информация, преди да са пристигнали другите. Лицето му стана розово в светлината на пламъчето, лампите вътре още не бяха запалени и заведението приличаше на джунгла, растителността сякаш се сгъстяваше, а залязващото слънце отсветяваше стените и прозорците в огнено-червено. Другите. Монко стави дима да се процеди бавно през устата му, докато наблюдаваше огромния мъж на стълбата. Ще хвърлиш едно око на Проктър, но няма да се свърши с това. Не си си взел много багаж, обаче не е зле да си понапазаруваш, когато имаш време. Обърна се енергично към мен и плетеният стол изскърца, бледосините му очи се спряха спокойно на моите. Запознат съм добре с биографията ти и не вярвам да се заблуждаваш, че господин Кроудър ще ти подхвърли небрежно дребната задача да провериш един информатор, който е започнал да изпраща съмнителни сигнали. Този човек въпреки провисналия костюм и оредяващата коса не приличаше на чиновник пред пенсия, пуснат да пасе из колониите. Неговият тон ми беше познат, казваше ми точно толкова, колкото искаше да знам, и нищо повече, отговаряше само на онези въпроси, на които бе необходимо да се отговори. Реших да го подхвана директно. Голямото бюро ли искаше да дойда тук? Огромните вентилатори на тавана разпръскваха дима на струйки из лепкавия въздух. Очите му все още ме гледаха и след като прецени отговора си, каза. Сигурно господин Кроудър те е уведомил. Тогава нямах настроение да слушам. Надявам се, че поне сега слушаш, каза тихо. Пак се счупи стъкло и издрънча по нервите ми. Значи не е било блъф от страна на Кроудър. Шефът на бюрото беше поръчал на началника на сигнали да изпрати тук точно определен агент, а аз не бях повярвал, понеже изобщо не се очакваше мисия. Обаче Монг току-що я обяви пред мен. Ще хвърлиш едно око на Проктър, но няма да се свърши с това. Кроудър сигурно е знаел, че споменаването на голямото бюро без затруднения ще ме убеди да напусна Лондон. Не беше нужно да използва Фишер по този начин. Мислиш, че няма да свърши с Проктър, казах на Монг. За истинска мисия ли става въпрос? Той се обърна настрани, отлепи от устата си парченце от пурата и го заразглежда с престорен интерес. Пълничка жена влезе през вратата с ръце на кръста. Джастин, слизай оттам, трябва ми помощ в кухнята, човече. Слизай бързо. Този буклук ще падне върху главите на хората. Кво ме интересуват главите им? Да се пазят. Айде слизай бързо, чуваш ли ме? Монк не каза нищо, докато огромният мъж не се смъкна по стълбата и излезе. Истинска мисия. Виж сега, не съм сигурен. Моята работа. Той ме погледна отново в лицето с рязко извъртане на главата, е да те държа тук, в Карибско море, докато нещата назреят. Докато си изясним къде е най-добре да те изпратим. Това достатъчно ли е? Той изчака за момент. Не съвсем. Не мисля така. Намести се в стола. Бих го формулирал последния начин. През последните няколко месеца в този район се долавят сътресения и те започнаха да стигат до Лондон. От доста време всички отдели работят денонощно, особено сигнали, анализ на информацията и, разбира се, кодове и шифри. Първоначално приличаше на голямо начинание, свързано с наркотици, което е разбираемо за района. После решихме, че е нещо политическо, касаещо Фидел Кастро, също разбираемо, като се има предвид географското положение. Изтърси пепелта и я изгледа как почернява на мокрите плочки. Още не знаем много, но променихме мнението си. Има връзка с предстоящите избори в щатите, в които, разбира се, сенаторът Мати Санджът е активно ангажиран. Свързано е също така и с баланса на силите между изтока и запада, такъв, какъвто е по-настоящем, а той е много крехък. Значи говорим за нещо много по-голямо от необходимото за една мисия. Бледосините му очи още се взираха в мен. Да си призная направо, ако се окаже, че нещата са стигнали толкова далече, колкото започваме да предполагаме, ще ми бъде трудно да спя спокойно в леглото си. Чернокожо момиче, изключително красиво, нещо повече, завладяващо, приковаващо мъжкото внимание, миньонческо принена рокля, която би могла да се събере в едната ти шепа, ме наблюдаваше, докато влизах, поради което почти не обърнах внимание, че стои в сянката между медните фенери. Забелязах го едва когато се размърда леко.
Бях позвонил и той ми викна да влизам, стояха само на няколко стъпки един от друг, изглежда, разговаряха, но не интимно. Ето те и теб, каза Проктър, сякаш не бе очаквал съвсем, че ще дойда, макар че му се обадих от хотела преди 10 минути. Бих разговарял с него, каза Монк на летището в Насау, особено внимателно. Не е изключено да е завербуван. А също така и да подслушват телефона му или някъде да има електронна хлебарка. Вратата се затвори след мен. Вероятно беше с пружина, но не я усетих. Нямаше течение. Тази вечер въздухът в Майами беше мъртвешки неподвижен, съобщиха, че вече сме непосредствено пред фронта на урагана Мария. Интензивността му бе спаднала до нивото на буря, след като бе изгубил силата си над океана. Моник, запознай се с Ричард Кис. Бях му казал фиктивното си име по телефона. Това е Моник. Той не каза фамилното име. Тя протегна тъмна нежна ръка с ефектно обърната длан, като фотомодел, очите излъчваха знойен блясък изпод черния грим, докато ме разглеждаше. Добър вечер, каза тя тихо и погледна към Проктър. Ще ми се обадиш ли? Разбира се. Не отиде с нея до вратата, а когато тя мина покрай мен, остави въздуха напоен с аромат на пачули. Звезда, звезда, скъп парфюм с екзотичен аромат. Б. П. Р. Стори ми се, че вятърът затръшна капак на прозорец. Сигурно имаше някой на горния етаж и вероятно е блъснал врата, твърде рано беше бурята да започне. Кога пристигна? Не ми подаде ръката си. Преди известно време. Направо тук ли идваш? Минах през Насау. Добре изглеждаш. Не съм те виждал отдавна. Чувствам се чудесно. Какво ще пиеш? Тоник. Отиде до вграденото барче, над което светеше корабна лампа. На светлината й проблясваха комари. В действителност изобщо не изглеждаше добре, но като че ли не беше заради куршума в него. Монк ми каза, че не го безпокои, ако не се претоварва физически. Според мен приличаше повече на естествена умора, пиене, късни нощи с момичета като това. Монк ми каза, че допада на жените. С лимон ли? Няма значение. Хубаво жилище имаш. Чудесно е. Изобилие от плетени мебели, бамбук, големи възглавници, тук там декоративни огледала, стенни украшения, неща, които не бих повярвал, че са негови. Оскъдна светлина навсякъде, стените бяха на петна, дължащи се на филигранните абажури, окачени с синджири из цялото помещение, мавританска атмосфера. Телевизор с голям екран и видеомагнетофон, отрупан с касети, купчина лъскави списания, разпилени по персийския килим, Vogue, Harper's, Elle, Vanity Fair. Беше се законспирирал дълбоко като рекламен агент, работещ чрез големите телевизионни програми по източното крайбрежие на САЩ и Бахамските острови. Все още ли не пиеш? Почти никога. Взех чашата. Сега, след като застана близо до една лампа, видях, че не е просто умора. Имаше приятно лице, необикновено пропорционално, спокойни тъмни очи, абсолютно прав нос и четвъртита брадичка, но кожата бе започнала да повяхва още на неговата възраст, около 40, от напрежението, заради което беше започнал и да отслабва. Личеше си и по очите му, и около тях, изглеждаха по-неуверени, отколкото при последната ни съвместна мисия, когато се бяхме скрили в едно мазе в Сегет, близо до югославската граница, и очаквахме в продължение на 10 часа да ни намерят, да хвърлят бомбата вътре и да оставят плъховете вътре да оберат парчетата ни. Чардаш. Нямаше вид да е годен отново да излезе на оперативна работа, макар че не можех да кажа дали причината за част от стреса, който показваше, или пък за целия, не съм аз. Може би не винаги се държи така. Седнахме върху възглавници на пода, единствените столове бяха подредени около бамбуковата маса. Продължих по схемата, дадена ми с инструкциите, решил съм, че не е зле да го навестя, когато съм чул, че е тук, и така нататък. Разбира се, радвам се да те видя. Той наля за себе си уиски, голямо и чисто. Нещо като почивка ли? Акцентът му все още беше английски, но бе започнал да възприема американския говор. Не съвсем. Предполагаме, че Кастро разполага плаващи подслушвателни станции по решение на Централния си комитет. Засечени са някои сигнали на лабораторията по свръзките при главния щаб. След кратко мълчание. Не е по обичайната ти специалност. В усмивката му имаше някакво подкупващо доверие, предназначено да премахне риска, който тази забележка съдържаше. Не успя.
не е истинска мисия, отвърнах. Просто нямаше кого да изпратят тук, обаче Кроудър ми даде гаранция. Ако имаше хлебарка, не можех да я избягна. Тук съм заради Кастъл и съм решил, че мога да се обадя на Проктър, за да си спомним старите времена, такъв беше сценарият и аз трябваше да се придържам към него. Гаранция. Че ще ме изтегли обратно в Лондон, ако се появи някоя нова мисия. От колко време си така? Близо 2 месеца. Знаеш как е. Той почеса черните косми по гърдите си през отвора на ризата. Знаех. Липсва ли ти? Тук нещата са много добре. Тези избори навлизат в гореща фаза, разбираш ли? Какво мислиш за нашия сенатор Джът? Политиката не е за моята кошница. Тук я правят по много забавен начин. Някой пусна слух миналия месец, че Джът бил пристрастен към марихуаната, а накрая го сведоха само до едно дръпване по време на събиране, когато бил в гимназията, мислил, че е обикновена цигара. Обаче това можеше да разруши кампанията му. Тукашните добри хора не се интересуват от нечия външна политика. Стига им човекът да е чист. Малко пуританско. Така е. После екипът на Андерсън пусна слух, че във Виетнам се е отлъчил без разрешение за 3 месеца, а се оказа, че е бил във военна болница с рани, получени в бой. Военната биография на Джът е безупречна и те го знаят. Миналата седмица като ответен удар сензационните вестници на републиканците излязоха с снимки на Тейт, плаващ около Файер Айланд с яхтата на един негов приятел. Тейт. Ох, за Бога, на Луната ли живееш? Сенаторът Тейт от Кънектикът, кандидат от листата на Демократическата партия. Публикуваха негови снимки в Едерплан с Патси Стайлс, кацнала в скута му по бикини, на задната палуба. Шокът потресе целия Вашингтон и естествено Тейт бе буквално изритен от кампанията, а в случай, че ме попиташ коя е Патси Стайлс, тя е прочута мафиотска метреса. Казвам ти, политиката може да бъде голямо забавление по тези оживени ширини. Много ли е горещо тук? Няма полза от отваряне на прозорци. Не, но мога да поувелича оборотите на вентилатора. Той стана от пода и прекоси към стенния ключ. Направи ми впечатление, че още е гъвкав и се движи с лекота, очевидно се занимава с физически упражнения. Не беше съвсем характерно за сегашната му дейност, пасивните информатори обикновено показват тенденция към размекване. Забелязвам, че миришеш на цитронела звезда, каза той. Добре си направил, защото са истинска напаст. Говореше за комарите. Запомни ми думата. Матисън Джът не е за подценяване. Държавник с такъв поглед върху външната политика не сме виждали от времето на Никсън и освен това не е мегаломан. Ще го изберат. Трябва да го изберат. Звезда марка репелент срещу комари. Б. Пехре. Значи ето защо са ме изпратили тук. Бяха ми показали част от странните информации, изпратени от този човек в Лондон, както и някои от нещата, които е пускал в дипломатическата поща. Първокласен таен агент бива прострелян при изпълнение на задача, изпращат го да действува като пасивен информатор в Карибския район и се забърква в американската политика до такава степен, че това започва да пречи на работата му. Цялостната картина беше много мътна и аз започнах да го слушам особено внимателно, понеже трябваше да доловя всичко възможно, фалшива нотка, неадекватен тон, неуместна дума. Не бях забравил първото предупреждение, изречено с обезоръжаващата му усмивка, когато му казах защо съм изпратен в Карибския район, не е по обичайната ти специалност. На този човек бяха възлагани някои от най-големите задачи, обикновено в Близкия изток, където бе любимото му гюле за действие. Извършил бе доста сериозна разузнавателна работа в щаб-квартирата на Организацията за освобождение на Палестина в Тунис през седмицата, преди израелците да й отнесат покрива, проникнал бе в системата на либийската противовъздушна отбрана и съветската програма за доставки на оръжие, ракети и оборудване за арабските държави. Беше много добре обучен, твърде опитен и голям професионалист, за да допусне нещо да пречи на работата му, считам, че е напълно естествено от негова страна да ме информира на чашка за местната обстановка и да обоснове пристрастията си като пасивен участник в кампанията на сенатора Джът, обаче същите неща изпращаше и в бюрото по каналите на дипломатическата поща. Това не беше. Телефонът иззвъня и той се протегна по цялата дължина на килимчето, за да го вземе. Да. Капсулата на слушалката бе омотана с мръсен лейкопласт, а кабелът – оплетен.
Питах се дали това е основната му връзка с Лондон. От другата страна се долавяше женски глас. Прекалено слаб, за да различа някоя дума или да разбера дали не е Моник, жената, която току-що си отиде. Няма да се бавя, отговори той след малко, затвори телефона и клекна отново. Като казвам, че Матисън Джуд трябва да влезе в Белия дом, имам предвид, че той е единственият човек в тази страна, който може да я насочи по нов път, и не цитирам стандартните лозунги. В този случай, конкретно с този човек, това е истина. Подхвърлих някакъв въпрос и го оставих да приказва, като умишлено се стремях да запомням всичко, а в дъното на съзнанието ми се промъкваше чувство за нереалност и ненадейно проблесна странен въпрос, този човек наистина ли е Проктър? Странен, понеже със сигурност знаех, че е той, променил се е малко от последния път, когато го видях, по-отслабнал е и показваше признаци на стрес, но беше същият човек, с когото проведохме успешно две много трудни мисии, и го познавах до мозъка на костите му. И все пак въпросът резонираше в мисълта ми. Много се надявам, че правителството на Тачър ще разбере ползата ни от Матисън Джуд, защото изходът от тези избори ще има огромно отражение върху Обединеното кралство. Беше почти дословно повторение на един от докладите, изпратени от него миналата седмица. Прилича си с предишните, бе отбелязал в страничното поле информационният аналитик, доминираща тема. Продължавах да слушам, но не можех да се отърся от чувството за нереалност, за липса на концентрация. Въздухът в стаята беше задушен, наелектризиран, въпреки че вентилаторът го разместваше. Целият град бе обкръжен от бурята и зареден с напрежение, а това не облегчаваше положението. Познанията му за междуособните борби за власт в Кремъл са далеч по-задълбочени, отколкото сме виждали в който и да е досегашен президент на Съединените щати, наистина благодарение на частичното повдигане на завесата от гласността, но Джуд забелязва всичките им ходове. Само че той махна с ръкава въздуха и този път усмивката му беше тъжна, само че политиката не е в твоята кошница. Аз те отекчавам до смърт. Слушай, мога ли да ти помогна с нещо в мисията? Не е точно. Добре де, задачата. Тъмните му очи се присвиха в усмивка. Устните, даже и зъбите, се опитваха да засвидетелстват приятелство, фалшиво свидетелство. Много любезно от твоя страна. Казах го веднага, но се наложи да мисля много бързо, защото той ме заблуждаваше на всяка дума. Крайно недопустимо е за който и да е агент-детектив да предлага помощ на някой от колегите си, защото, когато се разкрие монитор за нова мисия, тя попада под ограничения, става неприкосновена, а инструкциите са свръхсекретни и изцяло устни с изключение на картите, задграничния паспорт и съответните документи. Същото важи и за задачите и всяко официално начинание на бюрото, изискващо псевдоним за изпълнителя и кодово наименование. Обаче му казах, че е щедро от негова страна да предлага помощта си, защото очевидно очакваше такъв отговор. Повярвай ми, той не съзнаваше, че това, което казва, е напълно неуместно, а аз инстинктивно почувствах, че не бива да му го напомням. Започнах да се потя, но не от горещината в стаята, а от напрежение. У Проктър имаше нещо стряскащо объркано и се налагаше да разговарям с него като с непознат, да се нагаждам към него, а това малко напомняше игра на руска рулетка, защото първата погрешна дума би могла да улучи заредената камера в револвера. Вече знам защо Кроудър е избрал да изпрати елитен агент-детектив, някой като Фишер би провалил всичко, преди да е разбрал какво става. Бих разговарял с него много внимателно. Монг. Точно така. Бях казал на този човек причината за пребиваването ми тук и той не я прие, не е по обичайната ти специалност. След минута или две щеше да се върне на темата, вече се беше върнал, да ти помогна и така нататък. Вече бях абсолютно сигурен, че всяка казана от мен дума се записва на лента. Не е изключено да е завербуван, отчитам го. Някъде се хлопна капак на прозорец. С отминаването на епицентъра вятърът отново се усилваше и нощта над града ставаше бурна. Внимавах за всяка дума, а потта се лееше, защото този човек също бе елитен агент и бе преминал през Норфък, обучен бе да разпитва, преминал е през дозина значими операции, имаше достатъчно опит и умение да застане с лице към някого в стаята, да го вкара в мирно поле от клопки и примки от непрекъснати въпроси, като се усмихва приветливо и измамно под светлината на висящата лампа. «Разкажи ми за задачата си», каза той.
Хлопване на капак от прозорец. 3. Контакт. Една керамида се разби и парчетата изсвистяха по край лицето ми в мрака. Движех се плътно до сградите и не исках да пресека улицата, макар от срещната страна да бе на завет, защото вятърът носеше всякакви буклуци, а беше трудно да се забележи падащ предмет през поройния дъжд. Бурята бе извадила от строя електроцентралата, която захранваше този район, и единствената светлина идваше от малкото закъснели коли, бързащи да се приберат. Проктор бе опитал да повика такси на няколко телефона, но не отговаряха. Нещо се удари в голяма витрина и стъклото се пръсна като бомба. Аз се присвих и застанах до един вход с гръб към улицата, накиснат от дъжда. Вихърът подхвана стъклените отломки и ги замята из въздуха. Една кола мина по край входа, като си пробиваше път през поривите, хвърляше лъчи сребриста светлина и газеше в пороя, заливащ отводнителните шахти. Жена изпищя някъде, предполагам в колата, от оплаха или възбуда, а вятърът разпиля звука. До хотела оставаше по-малко от половин миля. Върнах се на тротуара с приведена глава, наклонен срещу силния дъжд, с длан на лицето, понеже душ от буклуци ме блъсна с силата на шрапнел. Чуха се сирени и в далечината се показаха мигащите червени светлини на една пожарна, която прелетя през кръстовището, където полицейска кола и бе направила заслон. Задача. Той постоянно повтаряше задача само защото му бях казал, че не изпълнявам истинска мисия. Приведох се срещу един силен порив на вятъра, дъждът плющеше. Фарове хвърлиха сянката ми пред мен върху отрупания с буклук тротуар. Последва шум от мотор и внезапно провикване, искате ли да се качите? И отново набра скорост, след като с жестове казах, не, благодаря. Не беше лесно. Сигурно съм изглеждал като мокро плашило, опитващо се да прогони птиците. Хотелът вече беше на половин пресечка и аз затичах бавно, за да намаля шанса да получа нещо наистина смъртоносно по главата. Няма много заказване, обясних на проктор. Още не са ме инструктирали. Ясно, отвърна той с сияйна разбираща усмивка. Очите му леко блещукаха между миглите, половината от лицето му бе в сянката на лампата. Обаче съм сигурен, че ще се окаже доста интересно. Едва ли? Мисля, че не са изпратили тук човек като теб да свърши някоя дребна работа. Изненадан съм. Отпи нова глътка уиски, изненадан съм, че не съм го подушил досега. В края на краищата това е моят участък. Потънало е в шумотевицата. Така наричат в сигнали претоварените съобщения. Насау и полуостров Флорида съставляват гъста мрежа, която има отделна секция от монитори в бюрото, понеже радиостанциите в Съединените щати образуват основната централа за обмен на информация между Лондон и Южна Америка, а близостта на Куба предлага златна жила от съобщителни връзки за подслушване и анализ, даващи поглед върху интересите на Москва в района. Много съм добър в избирателното слушане на шумотевицата, каза проктор с увиснала брадичка. От Кроудър разбрах, че са много доволни. Грешка, но беше твърде. Аз държа връзка с Бракнел. Той се отчита на Кроудър. Това беше истина и той го знаеше, обаче ме приближи до целта и реших да използвам възможността. Още ли се чувстваш доволен тук? Замълча за момент, усмивката вече я нямаше. Затова ли си дошъл в действителност? Не съм сигурен, че е заради теб. Потта щипеше по кожата ми. Не съществуваше опасност, разбира се, поне физическа, освен ако не носеше в себе си пистолет и не съм нахълтал в капана. Не е изключено да е завербуван, гадна дума, страшна в своя нюанс на обръщане, разкриващо друго лице, някога приятелско, сега на враг, на захвърлено доверие и внезапно родило се предателство, на подлост. Не мислех, че ако проктор е бил завербуван, съществуваха основания да ме вкара в каквато и да е клопка, поне не физически, не бях обзет чак толкова от страхова невроза. Все пак в известен смисъл можеше да се получи и по-лошо от това, вероятно се движех в територия, където бих могъл да се изгубя, без да имам време да забележа опасността. Поне знаех, че Москва не е замесена. Проктор изобщо не ги харесваше онези оттатък, откакто го бяха затворили за 5 седмици в психиатрично отделение с цел да го пречупят и да се разприказва. Нужни му бяха 6 месеца, докато преодолее шока. Може обаче до него да се е добрала някоя от поне 100-те международни фракции, нуждаещи се от човек с неговия опит, а в днешни времена дават големи пари и момичетата са далеч по-хитри. Коя ли е Моник? Просто ми хрумна,
че може да са те изпратили тук, каза Проктър, за да провериш какво правя. Играеше открито. Нужно ми беше време, а нямах такова. Не е точно това. Помолиха ме да те навестя, докато съм тук по проблема с Кастро, да видя доволен ли си. Леко наклони глава. Така ли го формулираха? Не. Каза го Краудър. Нарече го психологическа оценка, познаваш проклетие, Краудър. След кратко мълчание каза. Ясно. Тонът му сега беше леден и даже фалшивата лъчезарна усмивка повяхваше. А защо ще иска ти да ми правиш психологическа оценка? Според мен има някаква логика. Иначе щях да му кажа да натовари някой друг с това, че и ни е още в този район. С теб изпълнихме заедно няколко задачи, така че те познавам по-добре от повечето хора, това бяха мотивите им. Но сега разбрах, че не съм прав. Аз познавах Проктър, не този човек. Това не беше Проктър. Държах се много внимателно с него, трябваше да слушам с всеки нерв и да внимавам за всяка дума. Нямах време да мисля какво се е случило с него, но очевидният отговор беше наркотици. Познаваш ме по-добре от повечето хора, каза той. Мислиш ли, че това е вярно? В нашия занаят никой не познава другия достатъчно добре, нали? Това е относително. Виж, ако предпочиташ Чейни или някой друг да разговаря с теб, трябва само да се свържеш с Краудър. Не съм се молил за тази работа. Точно така. Стана рязко и се заразхожда наоколо с палци, закачени като куки на джобовете на износените му дънки, сянката му връхлиташе върху стената, когато минаваше по край висящите лампи. Да видиш дали съм доволен, да, така го формулираш ти, не Краудър. Той се извъртя, за да погледне надолу към мен. Но защо да не съм доволен? Аз също станах, понеже бяхме горе-долу от един калибър и не ми се искаше да се окажа на пода, ако реши да започне нещо. Тонът му беше тих и враждебен и ако е употребил от ангелския прах или нещо подобно, може внезапно да пламне. Разбирай го така, Проктър, свикнал си с напрегнатата активност в мисиите и беше много добър, дотолкова те познавам. След случката с куршума вършиш нещо, което се равнява на чиновническа работа и, да си призная, ако се бе случило с мен, досега щяха да ми изгорят бушоните. Рязко се приближи до мен и ме гледаше с блясък между миглите. Имам ли вид, че ще ми изгорят бушоните? На теб не ти личи. Само че не беше вярно, личеше много ясно, бе изгубил способността да си владее нервите. В Чардаш и Фар двамата бяхме толкова близо до онзи свят, както никога, но през цялото време лицето му беше като маска. Дори когато го изведоха от стаята за разпити в Загреб, той погледна назад към мен с абсолютно спокойни очи, а това, което казваха, беше съвсем ясно, но само за мен. Не се тревожи, не откриха хапчето. Капсулата с цианка ли, незабавният изход. Тогава позволи ми да те уверя, каза той с изострен акцент, че няма да ми изгорят бушоните. Тук се чувствам много добре и съм уверен, че Краудър е доволен от продукта, който изпращам. Замаяната му глава се обърна, когато капакът на прозореца се тресна отново и някъде на улицата се разби стъкло. Вятърът се усилваше и свиреше под вратата. Пак започва. Тонът на Проктър изведнъж стана нормален. Той отиде до телефона, клекна, набра някакъв номер и погледна към мен. Казваш, че хотелът ти е на 10 минути от тук? Да. Пеш или с кола? Казах пеш, оттатък вдигнаха телефона и той ги помоли да изпратят такси, но явно без успех. Опита още няколко номера, като гледаше в бележника до телефона, и после стана. Малко позакъсняхме, всички са се прибрали. Погледна часовника си. Бих те поканил да останеш на спагети или нещо друго, но... Трябва да си тръгвам. Няма да се бавя, бе казал той на жената по телефона. Тогава да поддържаме връзка. Тонът отново беше нормален, никаква следа от враждебност, без лъчезарна усмивка. Подейства ми успокоително, сякаш изведнъж разговарях с някой друг. Така да направим, отвърнах аз. Той дойде с мен до вратата. Междувременно ще им кажа, че си напълно доволен, нали така? След кратка пауза отговори. Напълно доволен. Като че ли не беше сигурен за какво говори, но чувстваше, че това е правилният отговор. Дъждът заваля скоро след като си тръгнах, но нямах избор.
Обаче през по-голямата част от пътя почти не се сещах, че ме мокри, понеже възможността да получа нещо фатално по главата бе по-голямо притеснение, наред с това и мисълта, че бюрото има един информатор, който работи в много важна мрежа за сведения и преживява някаква личностна промяна. Имаше и нещо по-лошо, нещо до голяма степен страшно, което не можех съвсем да определя. Дъждът плющеше по улиците и сирените пак завиха в далечината. Когато неосветената фасада на хотела се изправи срещу мен, смразяващата истина нахлу в съзнанието ми и аз прекъснах своя бяг, сякаш се бях ударил в нещо. Проктор не само бе започнал да изживява някаква личностна промяна. Имаше и друго, той не я осъзнаваше. Червената лампичка на телефона в хотелската стая мигаше и аз попитах има ли оставени съобщения. Имаше само едно. Името бе господин Джонс, кодово название на бюрото, и само един вътрешен номер, 59. Набрах кода за пряк международен разговор. В Лондон наближаваше 5.00 часът. Начисто ли сме? Гласът на Холмс. Питаше дали има микрофони. Доколкото ми е известно. Възможно бе да има много техника из цялото помещение, но не ми се вярваше, понеже смених стаята още с пристигането си, рутинна процедура. Има няколко неща, каза Холмс. Господинка, искаше да ти ги каже лично, но се е получила засечка с кученца и сега е пред монитора. Първото е, че иска да посрещнеш Ферис. Той е. Кажи го по букви. Имаше малко пръщене, но линията не беше съвсем лоша, просто исках да съм напълно сигурен. Той ми го каза буква по буква и тръпка премина по нервите ми. Ферис. Пристига в Майами след 30 минути по ваше време, каза Холмс, ако тази буря не продължава още. Спряли? Вече откриха полетите. Добре, той е с British Airways, полет 293, директно от Хитроу. Съжалявам, че не можах да ти кажа по-рано, но те нямаше. Можеш ли да го посрещнеш? Да. Сам ли е? Точно така. Тонът му бе прекалено небрежен, Холмс обича да се изразява двусмислено в момент на напрежение и знаеше отлично как съм реагирал на името на Ферис. Той беше един от елитните ръководители на операции и го изпращаха да се занимава само с значителни неща. Единственият оперативен ръководител, когато винаги съм искал, но не винаги съм имал. Второто нещо е, че пуснахме нов монитор, Баракуда, и той е за теб. Спускаше се в нощното небе. Какво означава ЕТ? Попита шофьорът. Названието на полета, 1.37, British Airways. Да, вероятно е това. Носът на самолета стърчеше нагоре, светлините на града посребряваха крилата. Колко време можеш да изчакаш тук? Около минута. Полицаят е много нервен. Тогава влез и провери в колко ще пристигне полет 293. Не мога да напускам таксито. Аз съм щедър човек. Той се върна и каза, че самолетът се движи на време. Добре, направи едно кръгче. Какво да направя? Заобиколи още веднъж. Да се върна тук. Да. Обратната тяга на двигателите заработи, грохотът разтърси нощта. Полицаят каза нещо, докато потегляхме, но аз чух само шофьора. Не се заяждай, човече. Не съм се забавил повече от половин минута. Миризма на керосин нахлуваше през шофьорското стъкло. Ферис. Повтарях си името му, като премислях всичко, което появяването му означава, сериозна мисия, като се имат предвид служебното положение и заслугите му и защото видях името му на монитора за катапулт, преди да замина, а това означава, че са го изтеглили от Париж само за една нощ и са го изпратили направо тук без местен инструктаж от Монг, освен ако не са го направили по телефона между Насау и Лондон. Монг би трябвало да даде на Ферис всичко, което знае, без да задържа подбрана информация, както бе направил с мен, понеже редът е такъв. На агент-детектива се казва само онова, което е необходимо да знае в дадения момент. Данните за една голяма мисия могат да бъдат безкрайно сложни и да съдържат свръхсекретни материали на правителствено равнище, та дори и папки, предназначени единствено за очите на премиера. Заобиколи пак. Едва ли дори и Ферис ще има всичката информация в себе си. Работата му е да насочва тайния агент, да се грижи за бита му и да осигурява връзката му с Лондон, да му дава необходимата информация и да го изпраща там, където трябва, където изисква мисията, да го охранява от противника и от собствената му параноя,
Когато играта загрубее и накрая да го върне вкъщи с достатъчно останал му живот, за да издържи въпросите от отчета, които продължават дни наред, седмици наред, докато накрая изключат лампата над монитора в свързочната зала и се заемат с нещо друго. Майка му стара, човече, завива ми се свят. Как се отваря този скапан прозорец? Повреден е. По стъклото имаше отражения, но вече виждах Ферис, който идваше от към залата за пристигащи, но не от лентата за багаж. Трябваше да има само едно куфърче, предварително подготвено и оставено за него в паспортния отдел на бюрото, обозначено с РБ, ръчен багаж. Можеш ли да спреш тук? Между една лимузина и мръсен червен Volkswagen. Наоколо беше затрупано с багаж. Двама мъже с бакенбарди, черни сака с подплънки на рамената и черни очила като на панда се натикаха в Линкълна. Един колежанин се прегъваше под тежестта на сърф и леководолазно оборудване, нечия неомъжена леля с корсаж, приличащ на карамфил, и синя коса. И Ферис. Онзи човек там, казах аз, висок, слаб, с очила. Видях го. Доведи го тук. Изгорели газове изгониха въздуха, когато вратата се отвори. Преместих се от другата страна на седалката. Къде отиваме сега, приятел? Ферис каза хотел Фламинго, на 30-та улица, и шофьорът потегли, като показа пръст на полицая, а аз го помолих да пусне радиото много силно. Намира се на две пресечки от твоя хотел, каза Ферис, но аз му обясних, че междувременно се е наложило да се преместя, защото някой е претърсвал стаята ми и са ме проследили от къщата на Проктер до хотела по време на бурята. Вече си осъществил контакт. Да. Или по-точно те. 4. Пачули. Докато беше при Проктер. Да. Изпратил е някого в хотела ти. Възможно е. Обадих му се, когато излизах от хотела, за да му кажа, че идвам. Никой друг не ме познава тук и не бях проследен от летището, когато пристигнах. Не си установявал контакти, преди да се обадиш на Проктер? Не, не мисля, че е възможно Монг да е разконспириран. Очилата му проблеснаха на светлината, докато обръщаше главата си. Не. Прикритието му е сигурно като банката. Беше убеден, че няма начин Монг да бъде разконспириран. Значи не са ме надушили от тази посока. Тогава е бил Проктер. Монг каза, че е възможно да е завербуван. От кого? Ферис хвърли чифт нови чорапи върху леглото. Защо нищо не правят както трябва? Погледни това, кафяво като кучешко лайно. Вече беше разопаковал наполовина багажа си. Не разговаряхме много в таксито въпреки прикритието на музиката. Ферис е педант по отношение на сигурността си. Не знам. Всеки би могъл да го завербува, особено тук. Отново ме погледна, държеше лъсната до блясък черна обувка. Тук. Не е задължително да бъде политически субект. Тук има хора, печелещи по милион долара седмично от внос на кокаин от юг. Добър информатор, разполагащ с свързочната техника на Проктер, би могъл да следи доста ефективно бреговата охрана на САЩ и да натрупа куп пари. Разбирам. Погледни как са лъснати тези скапани обувки. Залоумън ли ме мислят? Говореше тихо, с доста съскане, като сменяваща кожата си змия. Не бих искал да съм на мястото на онзи от паспортния отдел, който е приготвил багажа му. Добре, познаваш Проктер отблизо. Затова са те изпратили тук. Може ли да се очаква от него да провали кариерата си заради големите пари? Не мога да преценя. Станах и започнах да се разхождам наоколо, но по-далеч от пердетата, в стаята би трябвало да бъде само единият от нас. Променил се е. Променил се е много. Наистина ли? Той занесе черна кожена туалетна чантичка в банята и се върна, като приглаждаше с пръсти тънката си сламено руса коса. Тогава кой е изпращал истинските материали? Вероятно Чейни. Той. Твърдиш ли, че е завербуван? Тук съм от 24 часа и разговарях с Проктер от 10 до 11 тази вечер или нещо такова. Не мога да ти дам преосмислена информация. Не го и очаквам. Първо трябва да се запознаем с обстановката. Той постави една четка за дрехи марка Кент върху туалетното шкафче, като я нагласи под точно определен ъгъл. В моята стая в хотела не бяха преместили нищо по мебелите, но не са забелязали примерно, че второто чекмедже отгоре надолу е оставено отворено с половин сантиметр. Къде ще ме настаниш? Попитах Ферис. Хотел Кедрова гора, недалеч от летището. Това резервната квартира ли е?
Господи, каза той, очакваш ли, че ще направя такова нещо? Извинявай. Не мислех достатъчно бързо. Резервната квартира вероятно е резервирана от Чейни или самия Проктър и препоръчена на паспортния отдел за ползване. Тази нощ тя би могла да бъде клопка, да е заредена с микрофон или и двете неща заедно. Нощувал съм в Кедрова гора, каза Ферис. Малък е, чист и уединен, нищо, че е близо до летището. Лесно достъпен, лесно се излиза и можеш да огледаш обстановката. Освен това е евтин, така че и Моли ще бъде доволна. Хвърли риза на зелени раиета в едно чекмедже. Моли е онази кисела стара кучка в счетоводството. Някакви подробности? Запитах Ферис. Още не знаем. Затвори ципа на празната чанта и я пусна върху един стол. Слушай, късно е и затова ще ти опиша в основни линии ситуацията така, както изглежда сега, но имай предвид следното. Ключовата личност е Проктър. Той приседна в края на леглото и облегна лакти на коленете си. Цялостната картина е много широка и все още неясна. Само трима души са виждали извлечението, което представлява резюме на сигнали, получавани в продължение на седмици, данни от информаторите и частни разговори, подложени на компютърен анализ и оценка. Само трима. Аз не съм единият от тях. Ето защо моята работа ще бъде да те запознавам с подбрана част от онова, което ми дава Лондон. Твоето положение е следното. Действията ти трябва да ни осигурят нужния подход, за да можем да вкараме в действие Баракуда. Това е кодовото название на мисията, както вероятно знаеш, понеже Холмс несъмнено ти е казал. Той прокара пръсти през косата си. Значи Проктър е ключът, както и достъпът, такава е информацията, с която ми беше дадено да работя, и нея мога да ти предам изцяло. Не дай да мислиш Проктър за евентуално презавербован или дезертирал информатор, който вероятно е изпращал неверни сведения в Лондон в продължение на неизвестен период, или, бих казал, не го считай само за такъв. Той е повече. Той е много повече. Това беше инструктаж. Все още не бе ме разпитал за срещата ми с Проктър и това щеше да е следващата му стъпка, но не непременно тази вечер. Въпрос, казах аз. Има ли нещо общо Баракуда и американските избори? Стори ми се, че това малко го притесни, но не знаех защо. Вероятно съм се докоснал до част от информацията, за която е бил инструктиран да не споделя с мен. Косвено да, отвърна след минута. Това е връзката с Проктър. Той прави предизборна пропаганда за сенатора Джоти, изглежда, е на прав път. Ферис се взираше в ръцете си. Да, в Лондон знаят за това. Кратка пауза. Имам предвид участието му в кампанията на Джот. Сега гледаше мен вместо ръцете си и почувствах нервен тик. Нещо някъде ми се беше изплъзнало, но не и на Ферис. Не трепнах, когато телефонът иззвъня, но се стреснах. Той се пресегна през леглото. Да. Не можех да доловя гласа от другата страна. Кога? Слабото му тяло беше приведено над телефона. Мисля, че не ме гледаше, но не можех да бъда сигурен, светлината се отразяваше в очилата му. Никога не съм напълно спокоен с този човек, въпреки че винаги съм настоявал той да ми бъде оперативен ръководител в мисиите и въпреки че ме е насочвал с голяма вещина и ме е връщал у дома в изправност. Мненията и предпочитанията на тайните агенти се различават, но аз го считам за най-способния оперативен ръководител в бюрото, а по всяко време действуват 7 или 8 такива. Вход ли е вече? Това, което ме кара да се чувствам неспокоен, е самият човек, начинът, по който търси хлебарките, и начинът, по който обича да те гледа с спокойните си кехлибарени очи, много продължително и без да мигне, та чак те обзема параноя. Сега пак стана така. Не, но е осъществен контакт. Да, претърсиха стаята ми и ме проследиха от дома на Проктър. На телефона вероятно беше Монг. Малко са хората, които не го харесват, имам предвид Ферис. Казват, че когато му писне да гледа телевизия, обича да души мишки. Ще му предам. Той постави обратно слушалката и стана от леглото, като натика дългите си бледи ръце дълбоко в джобовете и се заразхожда наоколо, прегърбен като стар испански дон. Други въпроси. Явно няма намерение да ми каже кой се е обадил и защо. Няма да му е лесно на малкия порловец, когато се канеше да пусне през дупката надолу в тъмните лабиринти. По нервите ми още се носеше ледена тръпка заради неволната грешка, която може би съм направил. Грешка ли е било? От какво естество? Какво е трябвало да скрия? Да, отвърнах.
Какво правим ние тук, в Съединените щати? Имаш предвид каква е позицията ни спрямо ФБР и ЦРУ? Той въздъхна, отприщвайки напрежението, а на мен ми стана ясно, че му се бе наложило точно за една секунда да прерови мислено цялата информация, която не бе предназначена за мен, и да реши колко от нея е безопасно да разсекрети. Възможно е да са компрометирани. Богородице! Не би трябвало да го знаеш на този етап, каза Ферис с наклонена глава. Но въпросът беше уместен и имам известна свобода по отношение на дискретността. Не ни е известно дали ЦРУ и ФБР са компрометирани на някакво конкретно ниво, ето защо искам просто да го имаш предвид, но риск съществува и поради това не действаме съгласувано с тях, не им докладваме и не търсим тяхната помощ в настоящия момент. Картината вече придобиваше очертания. Да си кажа направо, ако се окаже, че нещата са стигнали толкова далече, колкото започваме да предполагаме, ще ми бъде трудно да спя спокойно в леглото си, бе казал Монг, а Ферис само преди няколко минути. Цялостната картина е много широка и все още неясна. Мога ли да пия малко вода? На практика той беше домакин. Моля. Да. Отидох до банята и разопаковах една от чашите. Не искаш ли тоник или нещо друго? Сигурно има в хладилника. Той стоеше в коридор и аз улових лицето му в огледалото. Гледаше ме как пускам чешмата. Не можех да разбера за какво мисли, какво се върти в главата му. Просто съм жаден. Когато се върнах в стаята, той отново запита. Други въпроси. Това беше нормално. Обикновено инструктираше по този начин, първо общата картина и после въпроси, за икономия на време. Да, излиза, че двете големи разузнавателни организации на Съединените американски щати по всяка вероятност са компрометирани, а Лондон изпраща един малък Мишелов да провери някакъв дребен сънливец. Разбирам какво искаш да кажеш, но това си е местен въпрос. Проблемът при Баракуда е, че на заден план стават толкова много неща и сведенията от комуникационните средства започват да задръстват компютрите. По тази причина в Лондон Кроудър под прякото ръководство на Шепли работи денонощно с аналитиците, преди съобщителните мрежи съвсем да са се объркали и смесили с чужди свръзки, пропадайки в пълен срив. Една по една, каза той с леко натъртване, радиостанциите променят кодовете, каналите и честотите от страх, че сведенията им ще бъдат подслушани и в най-скоро време аналитиците в Лондон ще седят с скръстени ръце пред изключените компютри поради липса на входящи данни. Сега на теб се пада задължението да ги осигуриш. Отговорих по-бързо, отколкото възнамерявах. Още не съм подписал. Поръчах да изпратят някого, каза Ферис. Някого. Да изпълни формалностите и да вземе подписа ти. Наблюдаваше ме непрекъснато, на устните му бе изписано задоволство, усмивка, но не съвсем, почти съм сигурен, че изглежда така, когато се забавлява с удушване на мишки. Само че очаквам още въпроси, докато дойде. Отпих още вода, нервите си имат своя собствена жажда. Може да се окаже, че само му губиш времето. Възможно е. Като резерва сме подготвили медик, тази нощ го изтеглиха от Штутгарт. Медик го бива, казах, без много да му мисля, при положение, че успее да устиска мускулите на сфинктера си, когато стане напечено. Този Ферис, да знаеш, се смее през зъби, като змийско съскане. Въпросите, каза той и погледна часовника си. Все пак не ми харесваше. Да, точно така, това бе часът на истината, през който преминаваме всички, когато ни предложат мисия, а той никога не е лек, понеже трябва да решиш дали да играеш на сигурно и да я откажеш, като изчакаш да излезе нещо по-привлекателно, или да вземеш писалката, примирявайки се с голямата вероятност да попаднеш под нечий мерник, да влезеш прекалено бързо в някой завой или да се строполиш на пода, преди да са се усетили за капсулата и да я изтръгнат от устата ти. Часът на истината, да, а също така и границата, от която няма връщане назад. Този път обаче нервите ми бяха по-опънати от обикновено, без да знам защо. По-точно, знаех, но не исках да си го призная. Още не. Да, въпросите. Добре, какъв район покрива Баракуда? Карибския. Изцяло моя ли е? Изцяло. Ако работата е толкова сериозна, колкото казваш, би трябвало да действат и паралелни операции. Да, в Цюрих, Кейптаун и Хонконг, но те са финансови и политически, не са активни. Това означаваше,
че действието се развива зад затворените врати от тиково дърво и в частните многонационални клубове, а не посред нощните улици и в стаите за разпити. Аз единственият активен агент ли съм в цялото начинание? Да, но не дай да си вириш носа. Ръководител е голямото бюро, в сигнали е Кроудър, а аз съм ти оперативен ръководител. Разбира се, можеш да получиш всякакъв вид помощ, от която имаш нужда, без ограничения. Случаят е първа категория. Мисля, че трябваше да го очаквам, щом Шепли и Кроудър са на монитора в Лондон, а тук с мен е Ферис, но бях изненадан и впечатлен, защото първа категория осигурява на агент-детектива пълна подкрепа и обезпечение, свързочни средства, куриери, стратегически разположени военизирани медицински групи и връзки с местното британско посолство или консулство, както и дипломатически имунитет в случай на неизбежно нарушаване на законите в съответната държава. На твърде малко първокласни агент-детективи е предлагана първа категория – Торн, Фоздик, Барети, струва ми се, Тасман, понеже мисия от такава величина не е често явление. Не искам помощ, казах на Ферис и допих чашата с вода. Струва ти се прекалено разточително ли? Наблюдаваше ме внимателно. Даже и при твоята арогантност. Не се хванах на заяждането му. Става голяма навалица. Чуй ме, Ферис, не съм се променил и знаеш, че мога да работя само ако вие, копелета, ме оставите на мира. В тона ми нямаше раздразнение, но държах да ме разбере правилно. А ако наистина имаш нужда от помощ, тогава по-добре да сте наблизо. Е, приятно е, каза той, да знаем, че ти създаваме някакво успокоение, макар да не искаш да го признаеш. Дрън-дрън. Опитваше се да ме предизвика, но не само за собствено удоволствие. Човекът, когато беше повикал да ми зачисли баракуда, се очакваше всеки момент и Ферис ще иска да получи подписа ми незабавно, понеже, ако отклоня предложението, той ще трябва да докара медик от Лондон, за да поеме щафетата, ако действително са подготвили този човек като резерва, в което малко се съмнявах. Нали знаеш, че и такъв номер могат да ти извъртят? Могат да разплетат всички нерви по тялото ти, стига това да отговаря на сценария им. Виждал съм как насила изстрелват човека на мисия с абсолютна сигурност, че когато изпълни задачата, няма да премине обратно границата жив. После направиха невъзможното и го върнаха все още функциониращ, като успяха да го разпитат съвсем на време, преди да излезе и да се хвърли под един автобус. Бюрото е свещеният миг, а главите ни, приятелю, никога не са достатъчно далеч от жертвения камък. И така, ако се заема, започвам сам. В случай, че се нуждая от помощ, ще я поискам. Разбрахме се. Въпроси. Ами Проктър? Ще му прикачите ли опашка? Микрофони? Той надигна слабото си тяло от леглото, отиде в банята, скъса найлоновата обвивка от другата чаша и пусна чешмата. И аз съм жаден. Налагаш ми много силно темпо. Занася се. Вчера му закачихме опашка и организирахме денонощно наблюдение. Инсталирахме и микрофони. По кое време? Попитах и зачаках. Гледаше ме от коридора с чаша вода в ръка. Малко преди да отидеш там. По чие нареждане? Лондон се разпореди, щом. За Бога, имам предвид по чия заповед на местна почва, кой е наредил на човека с отвертката? Аз. Знае ли си в колко часа ще бъда там? Да, те. Подслушвали сте и моя телефон. Моля те, седни. Ще се почувстваш много по-удобно. Нужно бе да се съсредоточа и да се овладея, преди да заговоря. Не е много възпитано, нали? Въздишка. Една от типичните му пресметнати въздишки. Знаеш ли, наистина мисля, че тази работа е за медик. С него ще се оправя далеч по-лесно. Поразшавах се малко наоколо, върнах се и седнах на пода с облегнат на стената гръб. Долових лека миризма на килим и промяна в акустиката, идващият през прозореца шум от движението се чуваше по-слабо. Майната му на медик. Сега ще се почувстваш по-добре. Значи сте записали на лента цялата ми среща с Проктър. Да. Следователно не ви е нужно да ме разпитвате. Освен за визуалните впечатления и обстановката. Личи, че е в добра форма. Продължавах да говоря нормално, като очаквах раздразнението да премине от само себе си.
Единствената физическа алтернатива да се освободя от адреналина бе да цъпа до Сан Ферис, обаче той ми е спасявал живота прекалено много пъти, за да си позволя да го докосна, а и във всеки случай това би било израз на лошо възпитание. Започна много добре, но после стана враждебен. Той. Ти ли го предизвика? Не. Отнасях се много внимателно. Отслабнал е и живее с опънати нерви, ще го доловите и в гласа му. Занемарен апартамент, наед с обзавеждането, климатичната инсталация не работи. Установих го, преди бурята да прекъсне електрическото захранване. Много красиво черно маце, което си отиде, без да каже нищо. Той е. Проститутка ли? Не, освен ако не хвърчи много нависоко, Вашингтон или нещо от сорта. Изтънчена е, потенциален динамит. Рокля от естествена коприна, платинен часовник Пиноше. Да, опашката съобщи за нея. Проктор представи ли я? Да, казва се Моник. Разговорът, както и мисълта за нея ми припомниха полъха на Пачули и в асоциацията с него нещо друго, което витаеше в жилището на Проктор, нещо, което не бях видял или чул, някакво присъствие, непреодолима сила. Точно това бе изпънало нервите ми и най-много се боях да не би Ферис да ме попита за него. Още не беше ме попитал и можеше изобщо да не ме попита, но ако не го направи, ще знае най-лошото. Параноя. Уговорихте ли се да се видите пак? Моля. Да. Ще се срещнем утре за обяд в Айстърпик. Въпреки неприязента му. Иска да знае повече. За какво? Телефонът иззвъня. Защо съм тук? Подозира, че го проверявам. Така ли? Той вдигна телефона, послуша и каза, качи се горе. Остави слушалката и аз го запитах каква е ролята на Монг. Той е много опитен и с доста високо положение в задокеанския корпус, така че, ако се свърже с теб, слушай внимателно. Ръководи ли някого тук? Имаш предвид водопроводчици и сътрудници ли? Да. Не. Твърде далече е и на много високо, за да се грижи за водопроводчици. Считай го за свързваща фигура между Баракуда и операциите в Цюрих, Кейптаун и Хонконг, разбира се, пряка връзка с Лондон, по тази причина те изпратиха в Насау заместен инструктаж. Кой се грижи за водопроводчиците? Почукване на вратата и той се запъти натам. Водопроводчици наричаме някои инженери, предимно специалисти в електрониката, занимаващи се главно с подслушвателни системи и елиминирането на такива. Имаме един човек, казва се Паркс, който върши тази работа, каза Ферис и отвори вратата. Станах от килима, когато той влезе, дребен човек с резки движения, вид на свещеник, смирен, с отвратителна вратовръзка. Тръскот, каза Ферис, това е господин Кис. Няма да ви отнеме много време, зная, че е късно. Кимнахме и Тръскот се огледа за стол, разкопча ципа на чантата си. После Ферис ме погледна и каза. Защо мислиш, впрочем, че Джът трябва да бъде избран? Обземе внезапен хлад и кожата ми настръхна, чувството ми за реалност постепенно отлиташе. И едва доловимата миризма на пачули. Джът ли? Казах бързо. Ами Проктор е просто задръстен с тази идея, имате го на записа. Вярно. Сякаш бе забравил. Не беше забравил. Всъщност. Бъди внимателен, много внимателен. Както и да е, имате всичко на запис. Ферис се бе обърнал настрани и аз казах на Тръскот. Да оформите документите ми ли сте дошли? Да. Изглеждаше изненаден. Разбира се, Ферис би трябвало да му е казал. Просто се опитвах да подхвана разговор, докато чаках Ферис да се обърне пак. Исках да видя очите му. По кожата ми изби студена пот. Тогава той ме погледна, но естествено не можах да забележа абсолютно нищо, не би допуснал някакво изражение в тях. Започва ли? Сякаш нищо не бе се случило. Беше ли станало нещо, или само си въобразявах? Какво да започва? Чувството за реалност бавно се връщаше. Мисията, отвърна той, като ме гледаше непрекъснато. Да. Казах го, без да се замислям, но нямаше съмнение, защото не можех без него, без Ферис и бюрото, без помощта им. Да, разбира се. Горещо е тук, рече той и се запъти към ключа за регулиране на температурата, като каза през рамото си, ако обичаш, изготви му документите. Струва ми се, процедурата отнемаше 10 или 15 минути, не си спомням, на този етап няма много за оформяне, само се подписват формуляри. Най-близки родственици. Започнахме.
Същевременно наблюдавах през коридора дали лицето на Ферис ще се появи в огледалото в банята, или в стъклото на окачение на стената морски пейзаж, понеже не исках да го погледна направо. Все пак най-лошото вече мина и за известно време нямаше да тормози мисълта ми, вероятно до през нощта в покоя на пълния мрак, когато в сънищата идват демоните. Същото завещание ли, сър? Какво беше последния път? Шордич, изморените съпруги. Точно така, нека остане. Така започнахме и до 1:00 бяхме приключили. Нямаше зачисляване на оръжие, не исках колиер, подкрепления и прочие. Подписах всичкия буклук. Тръскот си тръгна, като поклащаше глава, чантата с документи под мишницата му изглеждаше прекалено голяма за него. Преди да го оставя сам, Ферис каза. Като последна инструкция, първостепенната ти задача е да се вкопчиш в проктор и да измъкнеш от него всичко, което можеш. Влез му под кожата и действай оттам. Ръцете му бяха протегнати напред с разперени дълги пръсти. Проктор е подходът, който трябва да имаме, преди изобщо да започнем баракуда. Отговорих, че разбирам. Обаче на сутринта той се обади по телефона и каза, че проктор е изчезнал. Обрал си крушите през нощта. 5. Лангуста. Тя бе по-надълбоко от мен и гледаше нагоре през маската си. Двама души са работили цяла нощ. Надолу, даваха знак ръцете й. Правех се, че не виждам. Съзерцавах безкрайните корали, много красиво и прочие. Претърсили са целия апартамент с уреди за откриване на хлебарки и не бяха намерили нищо, поне нищо негово. Само хлебарката, която Мон бе наредил да инсталират, без да ми каже. Вече бях спрял да се притеснявам за това, защото тази мисия нямаше да бъде като другите. Поставили са я в първа категория и ще ме карат да се лутам из лабиринта като плъх, затова не можех да очаквам особени обноски. Надолу, казваше тя с ръце, окуражаваше ме, кимаше бавно, леката и коса се носеше по течението. Извих се и се спуснах към мястото, където ме чакаше, малко над пясъчното дъно. Манометърът показваше 4 атмосфери. Окей. Попита тя с насочени нагоре палци. Засуетих се привидно с циферблата и после кимнах. Да, окей. Никога не бях виждал Ферис да задвижва нещата толкова бързо. Беше свършил много работа, вкарвайки в действие хора незнайно откъде, изпращайки сигнали до Лондон и Монг, както и това, че ми каза да се преместя в Кедрова гора на Саут Ривър и да се уверя, че не са ме проследили. Когато стигна там, хотелът ми беше разкрит. Ферис бе наредил да съберат нещата ми и да ги занесат в новата квартира. Тази сутрин бе приложил всички трикове от учебниците и се бе добрал до телефонните сметки на Проктор за последните 3 месеца. Прегледахме ги и открихме, че местният номер, на който е звънял най-често в периода от 3 до 19 август, е нейният, на Ким Харвестър, жената, която плуваше до мен и ме гледаше през маската с издължените си зеленикави очи. Добре, хайде да излизаме, ръцете изсочеха с длани нагоре, а плавниците й заработиха. Раетата на костюма й трепнаха на подводната светлина, косата й се изправи, а после се разпиля, когато забави, за да ме изчака. След това отново се изпъна от течението като светла морска трева. Бяха разбрали, че изчезва завинаги, понеже наблюдателят, който Ферис бе поставил в отсрещната сграда, го видял как трупа много багаж в открития си 7-годишен шевролет долу на улицата, взел дори и стереомагнетофона и гребния тренажер. Да излизаме. Добре ли се чувстваш? Мехурчета се издигаха към гладката бяла повърхност. Би трябвало да знаят с кого си имат работа. Забеляза лопашката в Тойотата през 3 коли зад него по булевард Бискейн, спрял на бензиностанцията, обадил се по телефона, после се върнал в шевролета и продължил, а полицейската кола пристигнала, преди да са минали 3 пресечки, и подложили опашката на проверка за алкохол, докато шевролетът се отдалечавал. Слънчевата светлина блестеше в очите ми, тялото отново тежеше нормално. Много добре се справяте, каза тя, след като свали маската. Благодаря. Бях казал на Ферис, че искам незабавно да прослуша лентата, която са записали, докато съм разговарял с Проктор в жилището му, не желаях в Лондон да мислят, че съм го подплашил с нещо, изречено от мен. Ферис ме освободи от отговорността, нарече го показно упражнение. Как ме намерихте? Поинтересува се тя. Събличахме водолазните костюми на Кея, където тя имаше барака, пълна с екипи, сакове за лов на раци и оборудване за подводен риболов. Не съм на много оживено място.
Един човек, с когото разговарях вчера, ми каза, че сте добър специалист. Кога сте напуснали родината? Преди години. Тя изтръска мократа си коса. Баща ми беше капитан на малко товарно корабче в Дувър, но накрая зимите взеха да не му понасят. Тя простря водолазните костюми, изми ги с маркуч, после и кислородните бутилки и почисти маските. Ами вие? Само гостувам. Погледна надолу, после отново нагоре. Не се нуждаете от уроци по гмуркане. Отдавна не съм практикувал. Липсва ми увереност. Откъм водата, отвъд лодките, се чу внезапен писък на чайки и тя извърна глава, за да погледне към тях. Имаше продълговато, неголямо лице, плътни устни, все още не изчезнали следи от маската по скулите, предполагам 30 годишна. Кожата й бе остаряла преждевременно от слънцето. Не, каза тя, не ви липсва увереност. Само се стараехте да изглежда така. Тя се усмихна за първи път, откакто бях дошъл. От колко време преподавате? О, отдавна. Прокара четката през косата си. И кой ви каза къде да ме откриете? Джордж Проктер. О, тя се изправи. Каза, че сте добра учителка. Той е буклук, отсече тя безцеремонно, поглеждайки в страни, и започна да подрежда кислородните бутилки. Мога ли да помогна? Справям се и на сън. Имаше жилаво и силно тяло, къс панталон от каки с запретнати крачоли и тениска с потъмнял от мократа коса гръб. Очаквах да ме попита как е Проктер, понеже и се е обаждал всеки ден, понякога дори два пъти, за последно преди почти месец, но тя само каза. Не чух добре първото ви име. Ричард. Разбира се, вярвам, че и ти не би попитал за здравето на човек, когато току-що си нарекал буклук. Щом не са ви нужни уроци по гмуркане и не ви липсва увереност във водата, защо сте дошли тук? Попита тя с прям и искрен поглед. Надявах се, че може да знаете къде е отишъл. Така ли? Някой вкарваше моторна лодка в пристена. Загаси дизелите. На палубата имаше двама или трима души, много почернели от слънцето. Единият бе приготвил въже. Когато я видяха, тя им махна с ръка. По повърхността на водата като следствие от бурята все още се въртеше много буклук. В интерес на истината всичко наоколо гъмжеше от буклук, като упражнение по охрана Ферис ми беше лепнал трима души. Доста неща станаха през последната нощ, стаята ми в хотела бе преровена, някой ме бе проследил до там, а после Проктер се измъкна наистина много бързо, без да остави следи, така че сега можеше всичко да се случи и ако отново някой ме открие и се намеси, то Ферис ще иска да знае кой е той и откъде се е взел. Проктер е ключът, бе казал той, а също и подходът. На контролния монитор на Баракуда Кроудър не би се очаровал от следния сигнал, обектът изчезнал безследно. Искаш ли раци? Попитаме тя. За ядене ли? Какво друго можеш да направиш с един рак? Не ме убеждавай, че си толкова смахнат. Говореше с ледена усмивка, презираше ме само защото съм познавал Проктер и все пак бе твърде заинтригувана, за да ме пусне да си вървя. Отговорих и, че обичам раци. В действителност това е буксир, каза Ким, и все още си е, макар че съм направила някои изменения. Бяхме влезли на няколко мили, до предупредителните шамандури на рифа, и пуснахме котва. Беше на баща ми, единствената му голяма любов, като изключиш мене. 5 сантиметра дебели дъбови дъски върху двустранно обичен дъбов скелет. Боже мой, как са изработвали нещата на времето? Още е регистриран за крайбрежна и пристанищна работа. Умираш ли вече от глад? Не бързам. Първо трябва да ги ловя. В онзи шкаф има малко уиски. Или може би предпочиташ вино? Обслужвай се. Тя влезе в една каюта и се появи в черни бикини. Закопчаваше сутиена и същевременно затвори вратата с босия си крак. Не са ли красиви? Бях се загледал в увеличените снимки на акули, окачени из цялата кабина. Отривайки се в мен, докато минаваше през тясното пространство, тя добави. Държах се грубо с теб на Кея. Извинявай, но той наистина е абсолютен мерзавец. Няма да се бавя много. Може да кипнеш малко вода, ако искаш, е в онази тенджера. Наполовина пълна. Скочи през борда в идеална крива, без да разплиска вода. Поплавъкът на ранилото потрепваше върху малките вълнички. Седях на сянка под брезентовия навес, който бе опънала зад кабината. Слънцето прежуряше от пладнешкото небе и палубата изпускаше миризма на катран. От моторната яхта,
която бе пропълзяла от тази страна на рифа скоро след като пуснахме котла, отново проблесна бинокъл. През нощта нещата се бяха развили по-добре, отколкото очаквах. Вещиците на Морфей бяха прогонени от телефонното обаждане на Ферис, с което ми съобщи, че Проктър е изчезнал, така че за сън и кошмари ми останаха само няколко часа до разсъмване. Все още обаче в съзнанието ми имаше една възбудена зона, която старателно избягвах, понеже ме плашеше. Имаше връзка с сенатора Джът и начина, по който Ферис зададе въпроса си. По-късно, ще се сблъскам с нея, когато вече нямам изход. Сигурен съм, че ще бъда принуден. Лангоустей, лосе той се, каза тя, но май трябваше да я мариновам. Чесън, домати, зехтин, маслини като допълнение, понеже страшно ги обичам. Майка ми беше французойка или, по-точно, не французойка, а белгийка. Срещнала баща ми на Дуверския ферибот една нощ по време на буря. Самотните хора са много приказливи, нали? Ти приказлива ли си? Не си ли забелязал? Самотна ли си? Господи, 4 въпроса един след друг. Що за разговор? Простено е. След кратка пауза, която не беше натрапчива. В известен смисъл, да. Предполагам, че съм самотна. Може би това е като махмурлука. Той буквално ме заряза само преди няколко седмици. Заради Моник. И ти си обидена, нали? Тя вдигна поглед към мен. Зелените й очи изглеждаха по-тъмни в сянката на кабината. Виж сега, никога не е имало особено значение какво представляват, но той беше единственият мъж, когото съм обичала. По-точно, не го обичах, а бях луда по него. Махна небрежно с вилицата. Защо не дойде и просто да ми кажеш какво искаш? Не знаех до каква степен се чувстваш обидена. Тя ме изгледа за момент. Много мило от твоя страна, обаче ти струваше 50 долара. Проблясък. Проблясък от към яхтата край рифа. Не бях и отговорил и тя попита. Казваш ми, че е изчезнал. Имаш предвид, че съвсем се е умели? Взел си е всичкия багаж. Но ти спомена, че вчера си разговарял с него. Снощи ли е заминал? Да. Знаеш ли, за такъв случай наистина подхожда шабли. Не бива да пия. О, да не би да си нещо като представител на властта. Търсят ли го за нещо? Не, доколкото ми е известно. Колко жалко. Външно се смееше, но в себе си плачеше. С голямо усилие, което пролича в гласа й, добави леко небрежно, той говореше ли за мен? През цялото време приказвахме само за работа. Една чайка се спусна и кацна върху парапета на кърмата. Тя извърна глава и после отново ме погледна. Обаче твърдиш, че ме е препоръчал като добра учителка по леководолазен спорт. Излъгах. Не можах да измисля по-добър повод. Честен лъжец. Това е необикновено. Тогава как в действителност ме намери? Изнесъл се е набързо и оставил жилището в безпорядък, хартийки навсякъде, включително малко телефонни сметки. Поглеждаше ме по-рядко и слушаше внимателно с наведени очи. И на колко номера си звънял? На всичките ли? Започнах с този, на който се е обаждал най-често. Моя. Да. Гледаше встрани. Нямаше ли друг номер след това, на който е звънял често? Не. Не беше нужно да знае за Моник. Е, няма да е задълго. Тя си наля още вино. И така, намери телефонния ми номер, но не се обади. Отговори ми телефонният секретар. И не си оставил съобщение. Беше запълнен. Слушай, аз съм много предпазлива и когато някой мъж дойде за уроци и борави с екипировката като експерт, искам да знам повече за него. Най-после вдигна очи. Мисля, че вярвам в основни линии на това, което ми каза. Зарязвали ли са те някога, Ричард? Непрекъснато ми се случва. Съмнявам се. Улови погледа ми за миг. Проблемът не е, че той ми липсва толкова много, сексът и прочие. Той е в колосалния удар по собственото его. Разбираш ли? Искам да кажа, че мога да си намеря друг мъж, тук поне е пълно с такива. Но вече и това не е сигурно. Изведнъж ме накара да се почувствам непривлекателна, а усещам, че си от редкия тип мъже, които знаят какво означава това за една жена. Не е нужно много въображение. Обаче трябва да си избиеш тази мисъл от главата. Никога в живота си не съм бил толкова близо до по-привлекателна жена. Слушай, не исках. Знам. Е, винаги е приятно да го чуеш. Тя зарея поглед към рифа.
Той е опасен, знаеш ли това? Нямам предвид само за жените. Знам само, че ми е длъжник. Пари ли ти дължи? Да. За това ли искаш да го намериш? Сещаш ли се за по-сериозна причина? Не, но би могло да има. Тя остави ножа и вилицата. Добре ли съм се представила? Беше превъзходно. Може да благодариш на майка ми. Не звучи ли, сякаш постоянно си просил комплименти? Не, но в този мъжки свят жените са принудени. Това е Божията истина. Започна да разчиства масата. В хладилника има плодове. Запали цигара, ако искаш. Твои приятели ли са? Кои? Онези там, с биноклите. В яхтата ли? Да. Не бях ги забелязал. Стори ми се, че си. Тя донесе панерче с праскови. Не желая да се правя на остроумен, но не се изненадвам, че наоколо има бинокли, когато се гмуркаш за раци. Божичко, това е ставало през 50-те. В днешни времена действат, не се задоволяват само с гледане. Не е зле пак да започнат само да гледат. Вярно, страшничко си е. Започна да реже една праскова. Предполагам, че това е начин за намаляване прираста на населението. Със същия бизнес ли се занимаваш? Същия. Като Джордж Проктер. Да, с реклама. В щатите ли живееш? Не. Значи изборите не те интересуват. Тези не са озрели, не трябваше да ги нося. Не съм много запознат, но се надявам да изберат Джуд. Тя вдигна бързо очи. Трябва да го изберат. Матисън Джуд не е за подценяване. Той е държавник с поглед върху световната политика, какъвто не сме виждали от времето на Никсън и освен това не е мегаломан. Ще бъде избран. Трябва да го изберат. Тя спря, но не казах нищо. Не очакваше да кажа, не ме гледаше, беше се отдръпнала в себе си. Не се касае само за американците, този път е заинтересован целият свят, и то в много по-голяма степен от обикновено при досегашните смени на администрацията тук. Дълбоко се надявам, че правителството на Тачър ще разбере ползата ни от Матисън Джуд, защото изходът от тези избори ще има огромно отражение върху Обединеното кралство. Отново прекъсна. Още не казвах нищо. Беше насочила късо нощче за плодове отвесно към костилката от прасковата в чинията си, държеше го внимателно и го забиваше леко, опитвайки се, предполагам, да я разцепи. Дори да я бях попитал какво иска да направи с нея, не би могла да ми отговори, щеше дори да се очуди кой съм аз и какво правя тук. Приличаше на лишена от воля, на робот. Точно тази сфера на подсъзнанието ми, която се страхувах да докосна и разчопля, сега изведнъж ме постави на изпитание, изплувайки в центъра на мисълта ми. Буквално едва не подскочих. Удари с ножа, отцепвайки парченце от костилката на прасковата. Познанията му върху междуособните борби за власт в Кремъл са далеч по-задълбочени, отколкото сме виждали в който и да е досегашен президент на Съединените щати. Наистина, благодареше на частичното повдигане на завесата от гласността, но Джуд забелязва всичките им ходове. Спокойната вода румонеше по край корабчето. Едно опънато въже потрепваше от вятъра. Не знаех дали яхтата си беше отишла от рифа. Исках да знам, но не можех да обръщам глава или да правя каквото и да е, с което бих нарушил тишината, защото сега се намирах в зоната на подсъзнанието, същата, която ме плашеше. Бях изгубил чувството си за време. Миналото и настоящето се припокриваха, запращайки мисълта ми в една объркана и страшна пустош. Внезапно ножът разцепи костилката и тя вдигна поглед към мен с празни за момент очи. После ги фокусира и каза. Не са озрели, нали? Не знам. Погледна в чинията ми. Не си ги опитал. Направих жест с ръка и когато пак проговорих, имах чувството, че издърпвам предпазния щифт на граната. Джордж Проктер мисли по същия начин. Тя се намръщи. Нямам представа. Не ти ли е говорил за Матисън Джуд? Господи, не. С болезнена усмивка. Само юнашки секси. Това, за което си въобразявах, че е любов. Отървала си се. Приеми го по този начин. Станах и помогнах да почисти масата. Да, но не е толкова лесно. Харесват ли ти акулите ми? Разгледах ги одеве. Тук някъде се върти един специален екземпляр. Който искаш да уловиш ли? Който искам да убия. Тя пусна чешмата над малката метална мивка, от време на време се отъркваше в мен, все още по бикини.
загоряла кожа с цвят на мед в светлината от люковете, поръсени с изсъхнала сол рамене. Не е ли едно и също? Имах предвид да ловиш или да убиеш. Не. Погледна към снимките в отдалечения край. Една от тях е Кулачук. Отнесе баща ми тук, в тези води. И аз бях там. Кога? Преди 18 месеца. 18 месеца, една седмица и два дни. Как се случи? Когато разказваше за боксира, спомена, че той е бил единствената голяма любов в живота на баща й, като изключиш мене. Бяхме малко по-нататък от рифа. Котвата се заплета и той се спусна да я освободи. Акулата го видя. Съжалявам. Цяла глутница. Не бяхме ги забелязали. Пусна последната чиния в сушилнята, избърса ръцете си и се запъти, шляпайки с босите си крака, към сянката под навеса, погледна към яхтата и махна с ръка. После се обърна с лице към мен. Сега може би ще престанат да зяпат като глупаци. Зелените й очи се овлажниха, докато говореше. Вижда ли си да изяждат някого жив? Преди още да съм измислил какво да кажа, тя продължи. Извинявай. Мина ми вече, повярвай. С тях сме се разбрали, приближи се към мен с сковано лице, няма да ме нападнат, докато не я намеря, мъжката Акулачук. Докато не я убия или поне преди да се опитам. Силуетът ти се очертаваше в ореола на отразяващото се в морето слънце. Краката й бяха стъпили здраво върху люлеещия се кораб с леко разтворени стъпала, с отпуснати ръце. Само очите й отразяваха светлината от люковете и блещукаха на фона на тъмното й лице. Изглеждаше примитивна, гола, по начина, по който стоеше и говореше за примитивни неща. Разбираш ли, спускам се, за да се срещна с тях винаги когато са в тези води. Влизам и плувам заедно с тях. След кратка пауза казах. Сама ли? Веднъж взех един приятел с камера. Това ти ли си? Бях насочил поглед към увеличената снимка близо до дъното на коридора, под люлеещия се фенер. Да. Бях я забелязал по-рано и имах намерение да попитам за нея, защото изглеждаше нереална, сюрреалистична. Фигурата на плуващата не беше съвсем ясна и би могла да бъде взета за акула заради отблясъка на водата. Те не нападат, ако плуваш както трябва, освен ако, разбира се, не са гладни. Тогава е без значение какво правиш. Татко се бореше здравата с котвата, изобщо нямахме представа, че са близо до рифа, иначе той не би се спуснал. Исусе! Изведнъж се разплака и посегнах да я хвана, но тя отблъсна ръцете ми. Нищо ми няма, но понякога изпитвам нужда да говоря с някого за това и днес лошият късмет се падна на теб, понеже, разбираш ли. Долу беше моят татко и се мотаеше с тази скапана котва и после на повърхността изплува много кръв, голяма въртележка и после кръвта. Исусе! Беше красиво червено. Тя трепереше и стенеше тихо. Той беше прекрасен човек. Отсвети цялото море като флаг, като бойно знаме, вече хлипаше, но още стоеше изправена с отпуснати отстрани ръце, отказваше да ги вдигне към лицето си, и това бе всичко, което успях да видя от него, всичко, което остана, залез в морето под светлината на ранното утро. И знаеш ли какво не мога да разбера? Не мога да разбера защо, Господи, не скочих през парапета в средата на това красиво червено, за да не бъде сам. Сълзите блестяха на тъмното й лице. За да не съм сама. Вълните заклатиха корабчето и лампата в кухнята се залюля, вратата на каютата изскърца. След известно време казах. Прекрасен човек. Откъде знаеш? Изрече тя между хлиповете. Защото си го обичала толкова много. Тя поклати глава, косата й се разлюля. Обичта не е достатъчна, нали? Не е достатъчно силна. Колкото и да е голяма, не може да гарантира нищо. Обърна се и облегна гърба си на кабината. Напрежението я напусна и тя зарея поглед в морето по посока на рифа. Да, прекрасен човек. Ей, там беше. На това място ниските вълни се разбиваха над рифа и подхвърляха буклуци. Не можеш ли да стоиш настрана от тук? Бързо обърна глава. Не искам. Тя отново се загледа в морето. Тук плувам заедно с тях, тук ще го намеря и ще го убия. Как ще разбереш кой е? Ще го позная. Ние мислим, че думите са всичко. Върна се под сянката. Писменост, реч, мислим си, че това е единственият начин на общуване. Говорим за излъчване, но в действителност не знаем колко дълбоко прониква, колко е силно. Когато видя онзи екземпляр и го докосна, ще го позная. Отиде и намери хартиени салфетки.
Това баща ти ли е? Да. Усмихнат, на снимката в средата на вътрешната стена на каютата, вдигнал голяма рибатон или нещо такова. Красив мъж, не млад, но младолик, строен, загорял от слънцето. Ще направя кафе, рече тя. По кое време искаш да се връщаш? Когато ти искаш. В такъв случай, когато ти пожелаеш. Тя се приближи и облегна главата си на мен с затворени очи. Трогателно е, че изслуша всичко това. Не, че можеше да го избегнеш, слушател по принуда. После, докато се отдалечаваше, каза, знаеш ли как се вдига котва? Да. Чудесно, ще сложа кафето и ще запаля мотора. Ти се погрижи за макарата. Сега имаше повече чайки. На кея дрънчеше лебедка, далечен вой на сирена се чуваше от към улиците. Ще се опитам да ти намеря Джордж Проктер, ако искаш, каза тя. Много ще ми помогнеш. Колко ти дължи? Или може би не бива? Повече, отколкото съм готов да загубя. Не мога да обещая нищо. Тя намали оборотите на мотора до минимум и завъртя кормилото. Отново бе облякла шортите от каки и пуловер върху тениската, откъм морето лъхаше хладен бриз. Движеше се леко, умело, владееше се, не приличаше на жена, която би се опитала да убие кула човекоядец за отмъщение. Попитах я. Защо е опасен? Тя ме погледна за момент, колебайки се, струва ми се, дали да ми отговори. Последния път, когато бях в жилището му, тък му си тръгвах и телефонът иззвъня. Казах му, че ще изляза сама, и той се върна да се обади. От мястото, където беше, той не можеше да вижда вратата и аз изчаках за минута да разбера кой е. Не е редно. Тя свира мене, но бях започнала да мисля, че има друга. Обаче не беше жена. Може да се разбере, нали, дори и да не споменават имената си, дали един мъж разговаря с друг мъж или с жена. Тя завъртя рязко кормилото и обърна буксирана пряко на движението. Знаеш ли как се завързва въже около кнехт? Звезда. Звезда нисък стълб на кея за привързване на плавателни съдове мор. Б. П. Р. Да. Яхтата не беше ни последвала в залива, но бе напуснала рифа и се движеше към яхтеното пристанище по-надолу по брега. И за какво разговаряха? Наистина не си спомням много, понеже явно не беше жена. Знам, че говореше нещо за работа за други. Подозират, че работя за други или нещо подобно. Една чайка се спусна рязко, като крякаше и разглеждаше буклука. Нещо друго. Тя вдигна поглед от въжето и го насочи към мен, тонът ми ме е издал. Важно ли беше това? Той спомена нещо за посолство, вашето посолство, струва ми се. Причината да си мисля, че е опасен, е, че той наистина звучеше така по телефона. Знаеш ли, понякога гласът му може да изглежда. Как да кажа? Заплашителен. Става мек като коприна. Винаги ме е карал да потръпвам. Сега си спомням, че каза едно име. Беше Виктор. Слушай, вече сме на пристена. Ще скочиш ли да поемеш въжето? Ще ми спестиш време да свиркам на някого. Скочих на кея и зачаках. Значи Виктор. На буксира имаше телефон, но не исках да използвам точно него. Ще трябва да намеря уличен колкото може по-скоро и да предам сигнала на Ферис, без да има някой край мен. Проктор е презавербован. Името на свръзката – Виктор, в съветското посолство. 6. Безпомощен. От дясната ми страна беше черната дъсчена стена на един пристан и редица от кнехтове от другата, а веднага след тях стръмен наклон към водата. Когато потеглих рязко, задните колела стъпиха на мокро, поднесоха и предницата с удар премина през една купчина от струпани каси за риба. Направих каквото мога да се върна в пътя, преди да съм пребил някого. Не беше лесно, понеже бях превид възможно най-ниско под възглавничката на седалката и очаквах пак да стрелят. Отляво се появи пикап и аз закачих страната му, като отпрах малко ламарина. Някой викаше. Двуцветно такси потегляше от празното място между пристаните, но се придържаше на разстояние, докато се мъчех да накарам задницата да върви направо и търсех чисто пространство за преминаване, но такова нямаше. Трима или четирима души с сакове и въдици слизаха надолу от улицата и аз натиснах рязко спирачката. Колата се подхлъзна, разминах се с тях, но скоростта още беше много висока и избрах единствения изход, който не би наранил никого, като насочих колата между един кнехт и някакво ръждясало ремърке. Изпънах предпазния колан, за да стои стегнато. Тогава те пак стреляха.
После се разнесе много стържене на метал, понеже колата отскочи и удари ремаркето под 10 градусов ъгъл, отнасяйки канатите, а стъклата от тази страна се пръснаха като сол. Отскочих, коригирах посоката и ударих задницата на нечия кола, като я завъртях. Още стъкло се разби, една гума гръмна, а право срещу мен изникна барака. При тази скорост ударът щеше да бъде силен и аз се смъкнах по-ниско в седалката, отново изпънах колана и зачаках, стъпил здраво на спирачката, а гумите пищяха по бетона. Блъснах се в бараката с трясък и дневната светлина угасна. Ударът ме изхвърли под ъгъл, но аз очаквах това заради диагонала на колата, така че подпрях дясната си ръка в таблото, когато започна фазата на обратно ускорение. Отново се чу разкъсване на метал и в тъмното избухнаха пламъци, излъчващи оранжева светлина. Търсех с ръце за копчалката на колана и дръжката на вратата. Имаше ужасно малко време, понеже се бях ударил в някакъв запалим резервуар и всичко, което виждах, беше ярко-оранжева стихия. Блъснаха ме вълни от горещина. Отворих вратата, смъкнах се долу и запълзях към задницата на колата, понеже бях влетял челно през стената и не беше нужно да търся врата. Резервуарът с горивото се намираше отзад, затова се движех по земята колкото може по-бързо, а горещината заливаше гърба ми. Някой крещеше вътре ли е? Или нещо такова, под ръцете ми имаше разбито стъкло, местех ги, придърпвах крака след себе си. Едно лице се взираше от неголямо разстояние с очи, засенчени с длани. Някакъв мъж отново викаше «Ще те улучат» или нещо в този смисъл. Вече бях на светлото. Търкаляй се, търкаляй се. Дрехите ми трябва да са се запалили. После ме сграбчиха ръце, а лицето беше наблизо и устата каза «Баракуда». Търкалях се непрекъснато, а ръцете му ме удряха. «Вече е добре, стига. Изкарай ме от тук», казах му. «Не искам да имам работа с полицията. Струва ми се, че няма време». Чувах сирена някъде съвсем наблизо или пък беше отражение от някоя стена. «Трябва да ме скриеш и да ме измъкнеш». Той се обърна и аз видях двуцветно такси да застава странично към пламъците. Запълзях натам през отломките, докато човекът не се обърна и каза: «Чакай, чакай там». Не виждах никой друг наоколо, понеже цялата барака пръщеше, падаха гради и разпръскваха искри. Налагаше се да пропълзя още към откритото, но държах лицето си наведено. На този етап не исках да го виждат. Трябваше да се свия в някоя дупка и да обмисля нещата. Само че проклетата сирена вече беше много близо и май нямаше изгледи. «Хайде! Влизай!» Един мъж протягаше ръка към мен в стелещия се черен дим. «Скачай бързо!» Вратата на таксито зееше отворена и аз се насочих към нея с помощта на човека, понеже очите ми силно сълзяха. «Покажи им дупките от куршумите», казах му. «В задницата има две. Дупките от куршумите, разбрали ме?» «Ясно». Той ме натика в таксито. «Стой ниско долу». «Чуй», продължих аз, «това е за Ферис. Незабавно. Проктор е завербуван от руснаците». Повторих го отново, понеже се задавях, а исках да съм сигурен. «Разбрали?» «Да, разбрах го», отговори той и тръщна вратата, като каза на шофьора да изчезва бързо. Гърлото ми още дращеше, постоянно пиех вода. Името на шофьора беше Декър, един от нашите. Такси на бюрото, Ферис го е държал в готовност и Декър е наблюдавал тайно, макар да бях казал, че не желая подкрепления. Отпратих Декър, след като ми донесе нови дрехи и взе старите. Стари? Божичко, бяха по-зле от стари, повече напомняха за облеклото на плашило, ударено от мълния. Телефонът иззвъня и аз вдигнах слушалката. Кой? Добре. Желязно правило, не ни е позволено да отказваме. Имаше два прозореца, северен и западен, понеже стаята беше ъглова, така че, докато чаках, аз надникнах и през двата. Контролната кула на летището, намираща се на няколко мили разстояние, няколко триетажни сгради, разположени пред други с рекламни табла. United Overnight 10 града, Marlboro за пушачите с вкус, Coolers е шампион. Нямаше прозорци, гледащи към моите, на по-малко от 15 метра от към север и на 10 от запад. Един човек стоеше до входа недалеч от автобусната спирка, друг, на ъгъла и още двама от северната страна, на 20 метра един от друг, зяпаха във витрините. Естествено, сигурно имаше още и от южната страна на хотела, където бе входът, бях като пленник. Те обаче не стояха там само да ми осигурят подвижна охрана, когато излизам.
следяха и за евентуално замърсяване на околната среда, бинокли зад прозорците или дулото на някой магнум с лазерен мерник, или пък инфрачервен апарат за нощно виждане и прочие. Задачата им също е да открият има ли из района противникови куки, влизат ли в хотела, излизат ли, мотаят ли се наоколо. Приемете го като ирония на съдбата, ако щете, че първото нещо, което съм искал в началото на всяко ново шоу, е то да бъде режисирано от Ферис, а ето че сега той ме бе блокирал с огромните си подкрепления и не бих могъл да мръдна, без да поздравя парада. Влезте. Гринспан, представи се той с меко ръкостискане. Имаше вежди като на Чарли Чаплин. Пусна чантата си на леглото и ме огледа отгоре додолу. Боли ли ви нещо? Малко съм изгорял от слънцето. Не се изненадвам. Запалил се е бензин, нали? Нещо подобно. Вие от консулството ли сте? Грижа се за персонала им. Ще ви помоля да си свалите ризата. Това е основно правило. Не можеш да откажеш медицински преглед, след като си преживял някаква травматизираща случка, иначе не бих му разрешил да се качи тук, защото нямах настроение да кашлям и да казвам аа при положение, че имаше толкова много неща за обмислене, толкова въпросителни. Например, тя ли ми подготви тези изстрели? Дишайте дълбоко. Още веднъж. Усещате ли, че изпълвате дробовете си до край? Да. Добре, имали сте късмет с предпазния колан. Виждал съм такива остеохондрити по хрущялите около гръдната кост, че няма да повярвате. Сигурно сте поели част от удара с дясната ръка, макар че няма натъртване. Попадал съм на хора, при които коланът се е врязвал до средата на гръдния кош. Гледали ли сте дъгата? Какво? Един филм. Трябва да го гледате. Тук боли ли? Не. Яхтата се беше прибрала в пристанището успоредно с нас и ме бяха обстрелвали от нея, а може би са се приближили с кола или са влезли в една от сградите около кея и са изкачили не повече от два етажа, защото първият изстрел бе влетял през задното стъкло и се забив спидометъра под ъгъл, не по-голям от 15 градуса спрямо хоризонтала. Те. Наклонете главата. Леко. Сега в тази посока. Добре ли се чувствате? Не се получи камшичен ефект. Бях подпрял главата си на облегалката, преди колата да се блъсне във вътрешната стена на бараката и да отскочи назад. Приятели ли са ти? Онези с биноклите. Приятели, но може би нейни. Обаче, ако... Вижте, ще ви дам гел алоэ вера за изгарянията и малко прополис. Донесъл съм ги, понеже ми разказаха в общи линии какво се е случило. Той затършува в чантата. Слънцето се снижаваше над океана и отсветяваше стената в червено. Ще се наложи да чакам, докато се стъмни, преди да изляза. От прополиса слагайте съвсем по-малко, много е леплив. Сигурен ли сте, че нямате никакви болки? Не ме боли. Само умирам от нетърпение да изясня тази история. Явно поддържате доста добра форма. Ще ви оставя малко дифенилаланин, 500 мг. Вземайте по две таблетки 15 или 30 минути преди ядене, като не надвишавате общо 6 дневно, обяснено е на етикета. Искам. Никакви лекарства. Това не е лекарство, а аминокиселина, не е токсична, не дава странични ефекти. Ако искахте аспирин, антибиотици и подобни конски фашки, по-добре да бяхте потърсили някой друг. Сработва се с фенилаланина и стимулира нервните пътища, както и с естествената болко успокояваща система на организма. Затвори чантата, меко ръкостискане. Нейно величество си взема хапчето, така ли се изразявате във вашите среди? На леглото съм оставил два телефонни номера, вторият е за подвижния ми радиотелефон. Обаждайте ми се по което и да е време, в полунощ, 3 сутринта, когато имате нужда от мен. Може да се очаква закъснял шок през нощта, когато захарната концентрация е ниска. Ще ми се обадите, нали? Казах, че ще се обадя. Вече на вратата. И отидете да гледате дъга. Намерете време, повярвайте ми. Минута след като си отиде, телефонът иззвъня, но го оставих да дрънка, докато спре. Сигурно е бил Ферис. Искал е да се срещнем, за да докладвам, само че аз не бях готов. Твърде много информация се бе събрала и исках първо да си направя собствен анализ. Проснах се на леглото с затворени очи, но мускулите не се отпускаха и не можех да съсредоточа мислите си, понеже няма извинение, няма приемливо извинение за отлагане на доклад пред оперативният ти ръководител по което и да е време в хода на мисията.
Закъснял шок, точно както каза човекът. Врели не кипели. Няма извинение. Потях се леко, усещах хлад по кожата. Сигурно ще се съгласиш, че е нормално да покажа поне минимална реакция на това, че бяха стреляли по мен и траекторията мина на 5 см от тила ми, след което онова нещо се заби в спидометъра, че беше стреляно по мен 2 пъти и после се блъснах в барака с петролни врели. А може би повече от 2 пъти, възможно е да са изпратили още половин дозина изстрели в огнената стихия, без да съм ги чул всред силния грохот. Проктор. Мускулите ми още бяха напрегнати, лошите мисли постоянно ме измъчваха, а единственото, което исках, бе да си почивам и да чакам падането на мрака. Уест Риверсайд Уей номер 1330. Чаках падането на мрака, понеже исках да отида сам на този адрес, а тях да ги оставя долу да пазят хотела. Проникващата през клепачите ми алена светлина от стаята потъмняваше, нервите изпращаха многоцветни фойерверки към ретините, кръвта кипеше в тъпанчетата, потта избиваше по-обилно и бързо, защото нямаше извинение за отлагането на доклада и все пак знаех, че точно така трябва да постъпя. Съмняваш ли се? Приеми го на доверие. Само че мускулите не искаха да се отпуснат, защото подсъзнанието ми беше в паника. Чувствах, че организмът ми е излязъл от равновесие, че нещо не е вред, ужасно не е вред. Тези указания са за теб. Причуваха ми се гласове, изпратете този нещастник във веселата гимназия, преди да се е затъркалил по пода с пяна на устата за смайване на всички. Това мои мисли ли са? Вкарайте го в прохладна бяла стая с грижливи сестри и успокоителни лекарства вместо целувка за лека нощ, дайте му още един валиум. Вече треперех, плувнал в пот. Тези мисли не са мои, не, сигурно халюцинирам. Пустите му доктори, не винаги грешат. Може да се очаква закъснял шок през нощта. Значи ето къде е работата, скъпи приятелю, няма нужда да се тревожиш. Успокой се. Не е там работата. Дълбоки вдишвания, дълбоки равномерни вдишвания, целящи да обуздаят бясното препускане на сърцето. Сега очите ми са отворени, защото, когато организмът е в крайна опасност, се налага сетивата да се адаптират, да се справяме с отчаяния порив да разберем какво става, да гадаем как да спасим измъчените си души, как да оцелеем. Уест Риверсайд Уей 1330. По всяко време преди полунощ, но не по-късно. На всичко ще бъде даден отговор тогава, на това място. Унесох се в нещо като сън, вихрен свят от разпилени фантасмагории, носещи се из тъмни кошмарни улици. Накрая ме захвърлиха върху твърдата скала на действителността. Потта се лееше, когато се събудих и си поех дъх, после го изпуснах, бях изцеден и лишен от сили, но някак си пречистен и отново спокоен, готов да се подчиня и да последвам инструкциите. По пътя към банята краката ми се препънаха и се ударих във вратата, но не паднах. Пуснах студения кран и напълних мивката, подпрях се на нея и натопих лицето си, после цялата глава, всмуквах вода в изцеденото си тяло, опитвайки се да задоволя неутолимата жажда, горяща в него. Това е следствие от страха и ужаса, устата изсъхва като есенна шума. В стаята червено охрената светлина бе напуснала и нейното място бе заела острата ярка светлина на уличните лампи, влизаща през северния прозорец. Беше се стъмнило. До следващия ти обект, казах му аз. Той не отговори, вдигна още една каса и я занесе в сградата. Моторът на микробуса още работеше, остра миризма на въглероден окис изпълваше двора, който обслужваше двете сгради, Кедрова гора и съседния ресторант. Вече се чувствах добре. Не съвсем уравновесен, но добре в смисъл, че нищо не се е променило, че повече не се страхувах и само една брънка от съзнанието ми казваше, че би трябвало да се страхувам. В каква посока? Искаше да знае рошавото русокосо момче с неслизаща от лицето полуусмивка. Може би. Какво ти, направо със сигурност, не приемаше сериозно чудака, когато срещна в двора. Толкова ли странно изглеждам? Само че огледало не би свършило работа, имам предвид не как изглеждам, а как се държа, странно ли се държа. В която и да е посока, отвърнах. Не те интересува на къде отиваш. Нарам и друга каса, съдейки по миризмата, с риба. Само искам да се разкарам. Отпред има таксита. Треперех в топлия влажен въздух, но, надявах се, не толкова, че да личи. Налага се да се разкарам дискретно. Старателно избягваше да ме погледне. Извърташе очи по начина,
по който отклоняваме поглед от пиян или от някое нещастно изродче, защото чувството за неадекватност пред присъствието на ненормалното ни притеснява. Та така ме гледаше Били, на табелката с името, забодена на работния му комбинезон, пишеше Били. Той взе нова каса и аз останах сам на двора. Спомнях си по-късно, че стоях там като изображение от сюрреалистична картина и чаках търговеца на риба да се върне. Той се размотаваше, а тъмно индиговото небе, покриващо двора, дрънчеше като смесица от барабани и сирени в такт с мигането на малките лампички по пулта на баракуда в далечния Лондон, а цялата система се тресе от настойчивия тенор на входящите сигнали, обектът изчезнал. Има сведения, че е преминал към руснаците. Агент-детективът не се е явил на доклад след опит за покушение срещу него. Ръководителят иска указания относно по-нататъчните действия. В същото време агент-детективът, този безкъсметен особняк, стои и чака съдействие, Бог да му е на помощ, а дозината мъже отвън, на улицата, са готови да му окажат всякакво съдействие, което би му хрумнало да поиска. Но не можех да поискам. Не сега. Между нас да си остане, рече Били, без да ме гледа, нямам право да качвам никого в колата, разбираш ли? Слушай, ще бъда откровен с теб, Били. Невъзможно е да ползвам такси, понеже са пред хотела и той ме чака там. Кой? Нейният старец. Сега се ухили широко, блеснал от разбиране. Австралиец ли си? Британец. Баща ми е бил на времето там, през войната. В Кенли. Чуй, не мога да возя никого в микробуса. Правила. За първи път ме погледна съучастнически, окуражен, че в крайна сметка не съм ненормален. Малко следобедна любов, а? Започнах с 20 точка, но той не я удостои с повече от трепване на окото, внесе още две каси и се върна с подсвиркване като човек, знаещ как да прави намеци. Подадох му банкнота от 50 и той я изгледа достатъчно продължително, за да си даде вид, че обмисля внимателно, после я сгъна и я пъхна в износения си найлонов портфейл. Внимавай да не се подхлъзнеш. Подът е метален. Побутна ме, затръшна двете врати, спусна куката и заобиколи към кабината, влезе и потегли. Тъмнина и амонячна миризма на риба. Празните каси се местеха, когато микробусът завиваше, от кабината долиташе тихо подсвиркване, а дълбоко в себе си чувствах, че съм подминал пътя, че съм поел в грешна посока, натрапчиво желание да се върна. Мой човек, отсреща има колонка за таксита. Наблегна на мой човек, горд от частицата кокни жаргон, която е запомнил от баща си. Намирахме се на 4 пресечки от хотела, в северо-западната част на 6-та улица. Искаш ли да ти дам малък съвет? Премини на неомъжени мацета, в крайна сметка излизат по-ефтини. Това ставаше в 20-14 часа. На Riverside Way, отсечката с номера 1100. Не знаете ли точния адрес? Съвсем близко е. Напукана изкуствена кожа и миризма на стари фасове, от шофьорското огледало виси синя копринена панделка, здравата набита с прах, на табелката с името му пише Алберт Мигел Иглесиас, снимката няма нищо общо с лицето му. Търсите добро място да се нахраните. Не. Знам едно хубаво местенце. Филип Огрил фантастично, ей толкова големи стриди. Отвърнах, че не може да бъде. След 20 минути завихме на изток към блок 1100 и аз слязох. Отворено е до полунощ, този бар също е страхотен, фантастичен. 20.41. Улицата беше тиха, ресторантът пълен. Закрачих. На Уест Риверсайд Уей 1330 сигурно ме очакват. По някое време преди полунощ, не по-късно. Но вероятно очакват и че ще се разколебая с приближаването, дори да променя намеренията си. Значи възможно е да са поставили хора по улиците в района на срещата, за да попадна в клопката им и да ми отрежат пътя, ако действително реша да се обърна и тръгна обратно в посоката, от която съм дошъл. По тази причина отглеждах внимателно околността, докато се движех. Нямах никакъв шанс за връщане, ако Алберт Мигел Иглесиас ме оставеше където и да е в отсечката с номера 1300. Ако се приближа пеша, ще имам такава възможност. Оглеждам се внимателно на всяка крачка. Сигурно получаваха късен сигнал, нещо като. Опитах се да се свържа по телефона с агента между 20.05 и 20.40 часа, но не отговаряше.
Вечерният въздух лепнеше по лицето ми. На обяд температурата беше 33 градуса, а влагомерът сочеше почти 75%. Отново треперех под дрехите си, идваше на спазми, отприщване от всеки нервен импулс. Знаеш ли как се чувствах в тази топла вечер в Майами? Чувствах се като човек, тръгнал да го бесят. Опитах да посетя агента в 20:45. Никой не отговори на почукването. Насилственото влизане показа, че стаята е празна, няма признаци за нещо нередно, няма оставено съобщение. Хора зяпат по витрините. Тротуарите тук са широки и наблюдението е лесно поради многото отразяващи стъклени повърхности и липсата на сянка. Той беше от бялата раса, на около 30, среден ръст, бавна походка с известна степен самодоволство. Та какво те накара, щеше да ме попита Ферис, да напуснеш хотела, без да уведомиш сътрудниците? Обаче повече няма да се срещам с Ферис. Небето натискаше върховете на високите сгради, огъваше ги с теглото си, спусна се надолу през гъстия влажен въздух, за да се стовари върху главата ми, да ме премаже. Перспективата на улицата се разшири и изду като кадър, заснет с обектив от типа рибешко око. Тежък ден беше в края на краищата, куршумите прилетяха съвсем близко до мен, а, повярвай ми, винаги настъпва промяна в състоянието на психиката, ако все още се разхождаш и вършиш обикновени неща, след като си се разминал на косъм с възможността да те сложат върху ледено студената плоча и да те натъпчат с формалин. Цялата работа е, че сега изживявах последствията. Не изживявах последствията. Гласът на паниката, прекалено силен, за да бъде пренебрегнат. Той вече беше съвсем близко. Движех се от лявата страна на тротуара и го видях в ъгловото стъкло на витрината пред входа на един магазин. Не бях го срещал досега, на кея или някъде из улиците. Да, бях на път за бесилката. С други думи, следвах посока, която щеше да ме изведе към неизбежна смърт. Посока, от която не мога да се отклоня. Обзело ме беше чувство за неизбежност, на сбъдваща се карма. То не премахваше страха и ужаса, но бе изместило отговорността. Имах указания да осъществя срещата. Получаваш указания само от бюрото. Да, но нещата са се променили. Извъртях се много бързо и той почти се блъсна в мен, трябваше да отскочи в страни с широко отворени и изненадани очи. Добре ли сте? Предполагам, всъщност, сигурен съм, че това се дължеше на начина, по който го гледах. Не. Точно така му отговорих, чух се. Не бях добре и нещата ужасно се бяха объркали. Имате ли нужда от помощ? Обаче вече бързаше да си тръгне, не желаеше да влиза в контакт и да се забърква в истории с някакъв другиран наркоман. Сам разбираш, че той беше толкова противников агент, колкото и Мики Маус и че просто случайно сме се движили с приблизително еднаква скорост по улицата. Случва се често. Не. Никаква помощ. Той вече беше отминал, а аз стоях и подпирах с глава непосилната тежест на небето и съзнавах, че не мога да отхвърля цялата отговорност, защото това наистина ще ме отведе към моргата и формалина, но, боже мой, нямат представа колко далече е телефонът в края на блока, колко ужасни срещи преминаха през главата ми с нематериални фигури, изскачащи от никъде и от всякъде. Колко пъти се нахвърляха върху мен и скимтяха за кръвта ми, докато ме водеха към палача. Вонята на риба преобръщаше стомаха ми, глупавата му побъркана усмивка, премини на неомъжени мацета, те са по-евтини. Влачех се на безчувствените си крака към целта, по целия път към края на блока се и такива стриди, а небето най-после се срути в ревящата бездна на улицата и стигнах до телефонната кабина, блъскайки се срамо в крехкия алуминиев панел, за да убия инерцията. Бръкнах в джоба за монета и я натиках в прореза. Бледо, пъпчиво момиче ме позяпа за кратко време, преди да продължи по пътя си. Заврях се в телефонната кабина с гръб към улицата и хората, превит като безстопанствено куче, като прокажен. Да. Ферис. Уест Ривърсайд Уей. По всяко време преди полунощ. Не по-късно. Да. Тези инструкции са за теб. Разбира се. Окачи слушалката и отиди на срещата. Разбира се. Без съмнение. Кой се обажда? Слушам. Трябваше да употребя физическа сила, казвам ти, за да задържа слушалката до ухото си, а другата сила правеше всичко възможно да я свали и да я тръшне на вилката. Спомням си го съвсем ясно. Нужно ми е. Дъхът засядаше в гърлото ми. Да, нужно ти е какво?
Едната сила се бореше с другата, а аз очаквах изхода безпомощен, потта се изцеждаше от тялото ми, а улицата се въртеше, трещеше, мачкаше ме. Трябва да докладвам. Държах се за счупената кабина като удавник за сламка. Блокът с номера 1200 на Riverside Way. West Riverside Way. Побързай. За Бога, побързай.